Глава 16. Хванах метлата, която преди това бях взела с себе си на тавана, и на пръсти слязох на приземния етаж. Морин! Извика отново той. Познавах много добре този тон, въпреки че бяха изминали вече 4 години, откакто не го бях чувала в действителност и в сънищата си. Впих пръсти в дръжката на метлата. Слязох и последните няколко стъпала и се промъкнах към коридора. Не видях никого. Възможно най-тихо подръпнах входната врата. Беше заключена. Трябва да е влязъл през вратата на верандата. На пръсти влязох във всекидневната. Всички мускули на тялото ми се схванаха, когато го видях. Стоеше с гръб към мен с ръце на бедрата. Тъмносинята му униформа беше изпъната на раменете, но погледът ми веднага се насочи към колана му. Татко беше дошъл с пълното си снаряжение, белезници, радио, фенерче и палка. Аз стиснах още по-силно дръжката. Морин, по дяволите, ако не излезеш и не ми дадеш, каквото си ми обещала, тогава аз. Тя не е тук. Въпреки че цялото ми тяло се тресеше, успях да кажа думите спокойно. Татко се обърна. Гледаше ме с сините си очи. Очи, които толкова приличаха на моите, че имах чувството, че гледам изкривеното си изображение. Какво търсиш тук? Попитах. Погледна към метлата в ръката ми и после към лицето ми. Радвам се да те видя, Еф. Какво търсиш тук? Прекъснах глас. Не исках да чувам името си от устата му. По-точно казано, не исках да съм в едно и също помещение с него. Няма изобщо какво да обсъждате, казах аз. По-добре изчезвай, преди да се е върнала. Не искам да те вижда тук. Той поклати глава и имаше смелостта да се усмихне. Същата си като нея. Отново искате да ме приметнете. Нямах представа за какво говори, но ми беше все едно. Той просто трябваше да изчезне. Това, което вършиш в момента, е нарушаване на личното пространство. Какво? Това, че искам да посетя бившата си жена и дъщеря си? Отвърна той. Защо се появяваше униформен тук? Да не мислеше да ни сплаши? Или се надяваше, че по този начин никой няма да го попита как така нахлува в чужда къща? Може би не трябваше да се очудвам. Татко е вършил къде по-лоши неща с тази униформа, за които никой човек не би искал да знае. Усетих как пот залива тила ми. Мразех това. Мразех в негово присъствие да усещам винаги този неистов страх. Мразех да има наглостта да се появява тук. Мразех моята скръб, че това беше първата ни среща, откакто навърших 17 и той нито веднъж не беше попитал как съм. Ръцете ми трепереха от ярост. В този момент в мен изгоря някакъв предпазител. Знаех, че не трябва да го предизвиквам, но не издържах и секунда да стоя просто и да го гледам. Имахме споразумение. Придържай се към него, копеле, изсъсках аз. След това всичко се случи много бързо. Преди да мога да реагирам, баща ми се завъртя на пета и ме хвана за гърлото. Метлата се изплъзна от ръката ми и шумно падна на пода. В следващия момент ударих толкова силно главата си в стената, че направо ми изскочиха звезди пред очите. Стана ми лошо, в същото време се паникьосах, защото с ръката си направо ми изкарваше въздуха. Още съм твой баща, Евърли. Дръж се поне с уважение и престани да се нахвърляш с думи върху мен. Всичко протичаше като кошмарно дежавю, болката, ревящия му глас, сковеността, в която изпадаше тялото ми. Колкото и тайно да се надявах, татко не се беше променил ни най-малко. Явно същото беше и при мен, защото не можех да мръдна от мястото си. Двете ми ръце бяха свободни, но не можех да ги вдигна, също и коляното ми, но също не можех да го забия в корема му. Бях учила всичко това в курса по самоотбрана, който бях посещавала заедно с мама, след като се раздели с татко и се преместихме при баба. Татко пусна гърлото ми и отърси ръката си. Дишах тежко и опрях длани в стената, за да не падна. Изведнъж коленете ми така се разтрепериха, че имах чувството, че всеки момент ще се свлека. Татко прекоси всекидневната и отиде до витрината, в която мама беше сложила няколко снимки в рамки, няколко книги и разни листове. Сякаш го беше правил безброй пъти, взе вазата от горния рафт и я обърна. В ръката му изпадаха две пачки с банкноти. Преброи ги набързо и след това ги пъхна в джоба си. Кажи на майка си, че споразумението ни ще отпадне, ако още веднъж ме остави да я чакам. Обърна се и излезе през вратата на верандата. Преди да излезе навън, се спря.
За момент се оплаших, че отново ще се върне, но той напусна къщата и хлопна силно вратата след себе си. Беше чудо, че стъклата не се струшиха. Чак когато не чувах стъпките му, си позволих да коленича. Плъзгайки се по стената, се свлякох на пода и опипах с ръка шията си. Сякаш бях глътнала парчета стъкло. Пред очите ми танцуваха точици и аз трябваше да се концентрирам, за да мога да дишам. Главата ми беше на балон, който всеки момент се канеше да избухне. Погледнах към метлата, която също като мен безполезно лежеше на земята. Не знам колко време съм лежала. По едно време чух тропане на токчета, дрънчене на ключове. След това пискливия глас на мама, която панически викаше името ми. Лицето на мама изплува пред мен. Тя ме хвана за раменете и провери тялото ми за повърхностни рани. Замръзна, когато погледът ти попадна на шията ми. В следващия момент внимателно ме прегърна. Освободих се от прегръдката и се отдръпнах малко настрани, далеч от нея. С мъка се подпрях на пода и се изправих. Как така се появи той тук? Попитах и в същото време се втрещих. Не само че звучах, сякаш имам шкурка в гърлото си, болката също беше непоносима. Прокашлях се няколко пъти, което влоши нещата. Мама ме погледна загрижено, но не ми отговори. Защо татко беше тук и търсеше пари от теб, мамо? Отвърна поглед. Каза, че ще бъде само за кратко. Последния път обеща, че никога повече няма да идва. В мен нещо се пречупи. Особено картината, която си бях изградила за мама. Тя направи крачка към мен, но аз отстъпих назад и поклатих глава. Ти си му плащала. Попитах аз. Нейният поглед беше достатъчно красноречив. Колко често? Евърли. Колко често? Изграчих аз. Тя си пое дълбоко въздух. Няколко пъти. Той. Имаше нужда да може да изплува. Защото печели толкова малко като ченге, изплюх се аз. Има дългове, Евърли. Какво можех да направя? Да го пратиш по дяволите. Да викам, беше ужасно и гърлото ми се чувстваше още по-зле. Не беше изпълнила обещанието си към мен. Изведнъж ми хрумна още по-ужасна мисъл. Това ли е причината, поради която в момента сме зле с парите? Поради която трябваше да си намеря работа? Попитах тихо. Имаше съкръщения в издателството. Не беше лъжа. Можех ясно да чета между редовете. Но ти даваш на този човек спестяванията си. Ясно. Евърли. Не можа да довърши изречението си. Изглежда, и самата тя не знаеше какво да каже. Без да й дам възможност да измисля други извинения, се проврях по край нея и се запътих нагоре към стаята си. Трескаво се залових да натъпча нещата си в малката пътна чанта, която бях взела със себе си. Мама дойде след мен. Скъпа, нека да си поговорим на спокойствие. Мога да ти обясня, ние. Не. Извиках аз. Гласът ми ме предаде при тази единствена дума. Не смогвах вече да сдържам сълзите си, когато падна първата, като че ли дигата се беше спукала и те потекоха на воля. Непрекъснато слушам извиненията ти, мамо. Мисля, че вече сме ги загърбили. Мама отново пристъпи към мен, но аз вдигнах ръка, за да я спра. Метнах чантата си на рамо. Много съм разочарована от теб, направо не мога да те гледам, прошепнах. Без да кажа повече и дума, изтичах надолу, грабнах якето си от гардероба и напуснах къщата. В този момент се заклех никога повече да не се връщам тук. Глава 17. Смятах, че двете седмици, след като бях целунала Нолан, са най-трудните в живота ми. Сега научих нещо друго. Когато се върнах вкъщи, останах 2 дни в леглото. Взех от хапчетата, които бях откраднала от мама, и за първи път от седмици можах да спя. Въпреки всичко се чувствах ужасно. Не можех да изключа мислите си, да не говорим за спомените, които непрекъснато ме заливаха като вълна и не ми достигаше въздух, за да дишам. Изключих телефона и лаптопа си, защото не исках да разговарям с никого, в същото време се чувствах толкова самотна, както никога досега в живота си. На третия ден успях да се стегна и да взема душ. Да отида до банята и да сваля дрехите си, ми костваше всичките сили, които имах. Като че ли срещата с баща ми беше изсмукала всичките ми сили. Чувствах се като зомби. Когато излязох от дигащия парадуш, се зарадвах, че огледалото на домивалника беше изпотено. Не исках да виждам следите от пръстите на татко. Вчера от сини станаха виолетови и си личаха толкова ясно,
че ми идваше да си поръчам камуфлажа, който използвах за тренировките си, за да не могат съотборничките ми да ме видят и да ми поставят въпроси. Избърсах почти до сухо косата си и се намъкнах в сив клин за тичане и твърде голям плетен пуловер, което трябваше да ме накара да се почувствам нов човек. Тък му се канех да взема сешоара, когато някой почука на входната врата. Объркано погледнах часовника си. Беше 11 часа около обяд. Даун имаше още лекции, а другите ми са студенти не знаеха адреса ми, защото никой от тях до сега не беше идвал тук. Това означаваше, че е само един човек, който може да бъде. По-скоро онзи, когато най-малко исках да видя. Затичах се към вратата, отворих я рязко и казах. В момента не съм в настроение. Не беше мама пред вратата. Беше Нолан. Сърцето ми слезе в петите. Бях твърде объркана, за да кажа каквото и да било, затова само го зяпах. Той направи същото. Отвори уста, но веднага я затвори и сбърчи чело. Погледът му беше прикован към шията ми. По дяволите! Бързо затворих вратата, облегнах се с гръб на нея и стиснах силно очи. Евърли! Чух приглушения му глас. Леден студ скова вените ми. Въпреки че не го виждах, усещах присъствието на Нолан от другата страна на вратата. Можех да забележа, ако си тръгне, дори да не каже и дума за довиждане. Бях сигурна в това. Всичко наред ли е? Попита той. Поклатих глава, но не можех да говоря. Страхувах се, че гласът ми ще откаже и ще започна отново да плача, а не исках. Не и пред Нолан. Чукни веднъж за да и два пъти за не, каза той. Поколебах се. Бавно се обърнах. Опрях чело в студената врата и въздъхнах. Леко поставих кокълчетата на пръстите си към вратата. Почуках веднъж. И после още веднъж. Чух леко шумолене. Мога ли да направя нещо? Гласът му звучеше дрезгаво. Точно така дрезгаво, като в срядата преди 3 седмици, когато го целунах. Споменът ме завладя, чувствах се, като че ли гледам сцената през замъглен бинокъл. Какво правиш тук, Нолан? Прошепнах. Няма да се очудя, ако не ме е разбрал. Мина известно време, преди да ми отговори. Притеснявах се за теб и исках да поговорим. В момента не съм добър събеседник. Мълчеше. Представих си замислената му физиономия. Толкова често изследвах лицето му, че не ми представляваше трудност да си представя картината, въпреки че от седмици се мъчех да правя точно обратното. Можем тогава да помълчим. Не знам вярваш ли или не, но аз мога и да мълча. Без да искам, се замислих за среднощните ни разговори. Мисълта, че може би никога повече нямаше да имаме магическата връзка, ме накара да потръпна. Прокашлях се. Може би е по-добре, ако си тръгнеш. Действително ли го искаш? Точно поради тази причина бях изключила скайпа и пощата си. Знаех, че не мога да кажа не, ако Нолан отново се обърне към мен. Няма значение колко се страхувах да се изправя отново пред него, жадувах за неговата близост и за нашите разговори. Той беше единственият човек, който знаеше за историята с татко, и въпреки че толкова съжалявах за целувката, желанието ми да разговарям с него надделя. Няма значение за какво. Колебливо хванах дръжката и отворих вратата до толкова, че да мога да виждам Нолан. След това поклатих глава. Крайчетата на устните му леко се повдигнаха. Добре, донесъл съм ти нещо. Подаде ми една чаша. Чак от втория поглед познах чашата, в която една сряда му бях занесла кафе. Изглеждаше ми като че ли този ден е бил преди години, а не преди няколко седмици. Отворих цялата врата, за да взема чашата. Не беше празна, ами пълна с нещо. Въпросително погледнах към Нолан. Матча лате, каза той. Топло чувство се разля в тялото ми. Повдигнах малкото капаче и до мен достигна вълна от прекрасен аромат. Вдишах дълбоко. Събрах цялата си смелост и отстъпих крачка настрани, за да може да влезе Нолан. Той последва мълчаливата ми покана. Когато мина покрай мен, погледът му отново се спря на шията ми. Преди да мога да реагирам, той отново отвърна поглед и заоглежда малкото коридорче. Чувствай се като у дома си, измърморих аз и изтичах пред него към всекидневната. Не знаех всъщност дали съм добра домакиня. След като няколко дни се бях търкалила в леглото си, сега масата ми беше покрита с празни картонени кутии от доставки за дома. Бързо ги изхвърлих в кофата за буклук и оправих вълнената завивка, която беше наполовина на дивана, наполовина на пода.
Това беше единственото, което можах да направя, преди Нолан да влезе във всекидневната. Беше съблякал лякето си, метнал го върху ръката си и ми се усмихваше. Питах се дали и той се чувства толкова странно, както аз. Беше в моето жилище. Освен факта, че никого не канех тук, последната ни среща беше пълна катастрофа. Мислех си за целувката и ругатните на Нолан и се борех с всички сили срещу отчаянието, което предизвикваше у мен този спомен. Веднага трябваше да се концентрирам. Върху Нолан, който стоеше насред всекидневната ми, явно оглеждаше всичко. Погледът му се спря върху снимката на мама, баба и мен и за момент крайчетата на устните му се повдигнаха нагоре, като че ли се канеше да се засмее. След това ме погледна отново и зачатъкът на усмивка изчезна. «Моля те, не ме гледай така», измърморих аз. «Как?» Като че ли видът ми те натъжава. Отвори уста, за да отвърне нещо, но след това бързо я затвори. По принцип Нолан говореше много и в повечето случаи казваше истината. Явно днес тази му способност беше изчезнала. Не исках да е така между нас. В негово присъствие винаги съм се чувствала повече себе си, отколкото където и да е другаде. Сега погледът му направо ми причиняваше болка. За да прекъсна неприятния момент между нас, му предложих да седне на любимия ми фотоайл. Той постави якето си на облегалката и седна, докато аз седнах на дивана срещу него. Дойде ми на ум, че може би трябваше да проветря преди това. Със сигурност миришеше на застояла храна и смрад. Хвърлих бегъл поглед към прозореца, сметнах обаче за странно, ако изведнъж отново се изправех. Останах на мястото си и скръстих ръце в скута си. Погледнах към Нолан. Той спокойно отвърна на погледа ми и усетих колко усилия му коства, да не гледа към шията ми. Трябваше да се гримирам, преди да отворя вратата. За съжаление, сега беше късно. От 3 седмици не си идвала в работилницата по писане, каза накрая тихо. В този момент ми костваше усилие, да не извърна поглед. Прокашлях се. Смятам, че така е по-добре. Не, отвърна веднага. Погледнах го с изненада. Нолан се прокашля. Обмислях отново и отново какво да ти кажа, но това сега не е на дневен ред. Не и след като очевидно нещо ти се е случило. Преглътнах тежко и си забраних да показвам каквато и да е реакция. Нищо ми няма. Случило. Ударих се във вратата. Паднах. Беше нараняване при тренировка. Мислено прехвърлих всички лъжи, които разказвах на приятелите и познатите си всеки път, когато видяха петната по тялото ми. Но сега не можех да кажа нищо. Това тук беше Нолан. Единственият човек, с когото бях честна. Не можех да го лъжа. Имам очи, Евърли, каза тихо той. Ти каза, че всичко това е свършило. Докоснах шията си и ми се прииска да имам шал някъде наблизо. Не ми се говори за това. Гласът ми беше по-твърд, отколкото очаквах. Изпънах гръб и отвърнах на погледа му. Защо си тук? Отвори уста, като че ли искаше да ми зададе още един въпрос, но явно усети, че няма смисъл, и отново я затвори. Стисна толкова силно зъби, че скулите му се напрегнаха. Погледна към пода и явно се помъчи да събере мислите си. Вдишваше и издишваше и когато ме погледна отново, загриженият поглед беше изчезнал от лицето му и в очите му се появи познатата топлина. Плъзна се почти до ръба на фотоайла. Искам да се върнеш в работилницата по писане. Ти си от значение за курса. За мен също. Как можеше да го каже след всичко случило се? И какво, по дяволите, да отговоря? И двамата знаем, че случилото се наскоро беше грешка поради поне 100 различни причини, започна Нолан. По-добре ще бъде, ако го забравим и погледнем напред. Студени тръпки ме побиха. Стоях съвсем неподвижно, не смеех дори да дишам. Нолан ме гледаше непоколебимо. Изговаряше думите хладно, сякаш не беше почувствал нищо при нашата целувка. Може би беше отвърнал само като рефлекс. Това прозрение не трябваше да ме пронизва като стрела. Поведението му след целувката беше разкрило много неща и ми каза всичко, което трябваше да знам. Но явно съм таяла и една малка надежда. Тя току-що угасна. Впих пръсти в бедрото си, докато ме заболя. След това кимнах. Нищо друго не ми оставаше. Чудесно, каза той почти без глас. Питах се как може в един момент да каже колко съм важна за него, а в следващия толкова безчувствено да говори за целувката ни, която означаваше толкова много за мен. Чувствах крайниците си изтръпнали.
Чудесно, повторих също толкова сухо. Погледнах покрай него на новата си етажерка и се зачудих дали е забелязал, че имам такава, и колко от препоръките му съм изпълнила. Прочетох заглавията върху гърбовете на книгите, гледах томовете, само и само да си намеря занимание. Нямаше нищо по-хубаво да гледам към Нолан, в същото време не можех да си представя нещо по-страшно. Нашето приятелство означава много за мен, но това е единственото, което мога да ти дам, Евърли, каза Нолан. Неочакваната емоция в гласа му ме изненада, като от само себе си обърнах поглед към него. Видях обич в сивите му очи, но и болка и още нещо, което не можех да разгадая. Още отпреди ми беше ясно каква грешка бях допуснала. Сега, когато го слушах, ми изясни по напълно нов начин какво бях направила. По дяволите, бях рискувала работата на Нолан. Изобщо не се бях замислила какво залагаше на карта. Съжалявам, Нолан, прошепнах аз. Той поклати глава. Не трябва да съжаляваш. Аз бях този, който трябва да ти се извини. Аз трябваше. Нямаше нужда да довършва изречението. Предугаждах какво искаше да каже. Не трябваше да те насърчавам. Не трябваше да те прегръщам. Трябваше да подходя професионално към нашата връзка. Не трябваше да те целувам, за да не те поставям в неудобно положение, казах аз. Бях в секретарията. Не е проблем да отложа курса за следващия семестър. Това е глупаво. Почти си изкарала семестъра, а в следващия ще ти дойде на нагорно едновременно с работата. Бях трогната, че все още си спомня за работата ми. Вероятно щеше да бъде по-добре да се върнем към това, което беше, преди целувката. Ако просто забравим онази сряда и разговаряме отново нормално, без да стои тази пропаст между нас. Замислих се каква празнина представляваше за мен през тези седмици липсата на Нолан. Времето беше ужасно. Липсваха ми разговорите, по-точно лицето, на което можех да разкажа всичко, без да ме осъжда. Може би действително беше възможно да загърбим целувката и всички чувства, които бяха свързани с нея. Може би щяхме да успеем да намерим нов начин. Някой, който да е контролиран и не такъв изпепеляващ, като последния. Сега, когато точно определихме взаимоотношенията си, бих могла да се справя. Защото Нолан и аз бяхме приятели. Приятели. Определено повече нямаше да плъзвам устни по места, където не трябваше. Всичко, което трябваше да направя, беше да се преборя с пробождащата болка, която ме обхвана при тази мисъл. Добре, казах аз. Ще се върна в работилницата по писане. Нолан се усмихна. Мрачното изражение не изчезна обаче напълно от лицето му. Глава 18. Блейк ме чакаше пред кафенето. Усмихна се, когато ме видя. Отдавна не съм те виждал, Пен, каза той и подаде юмрук. След целувката ни ми се стори малко странно да удрям юмрука си в неговия, но го направих. След като Нолан си отиде, попитах Блейк дали може да се срещнем. Исках да го видя преди курса и да поговоря с него. Изражението на Блейк беше непроницаемо, когато ми задържа вратата и след това заедно се отправихме към бара, за да дадем поръчките си. Докато чакахме питиетата си, той се облегна с едната си ръка на плота и се усмихна на баристата. Бузите й почервеняха и сведе глава. Питах се дали флиртуваше с нея, или просто е любезен. При Блейк никога не може да си сигурен. Исках още веднъж да поговоря с теб за партито, започнах аз след известно време. Блейк се обърна към мен. Говориш за вечерта, когато се гушкахме? Блейк. Изсъсках и се огледах. За вечерта, когато се целувахме до безпаметност. За нея ли говориш? Сръчках го с лакът отстрани. Ти си идиот. Защото си разтръбил за случилото се в курса на всеослушание. Какво означава това? Усмивката му изчезна. Честно казано, мислех, че по този начин ще ти направя услуга. Повдигнах едната си вежда. Отвори уста, но в този момент баристата извика имената ни. Взехме напитките си и излязохме навън. След като изминахме няколко крачки, спрях и изгледах Блейк предизвикателно. Той се почеса по тила. Мислех ти доброто. Не исках да си мисли, че си се поболяла от любовна мъка. Сега със сигурност не се тревожи за случилото се. Уау, колко мило от твоя страна. Гласът ми беше саркастичен. Той ме погледна с високо повдигнати вежди. Исках да те питам преди това, но ти не отговори на съобщението ми. В твоето съобщение пишеше само ей, какво става?
Какво според теб трябваше да отговоря? Отвърнах аз. Хе, не знам, каза Блейк закачливо замислено. Какво би казала за нищо особено, а при теб? Изсумтях и отпих от кафето си. Бях очудващо уморена, въпреки че благодарение на хапчето бях спала над 7 часа. Имаш право, трябваше да ти се обадя по-рано, казах накрая. Блейк изръмжа в знак на съгласие. Въпреки това си идиот. Обещавам, че следващия път, когато забъркам нещо с теб, няма да казвам на Нолан, каза той и се засмя, когато се опитах да го боксирам. След известно време усмивката му изчезна и ме погледна изпитателно. Прокашлях се. Съжалявам за онзи ден. Не исках да те плаша или нещо друго. Блейк сбърчи чело. Как пък ти дойде на ум, че си ме оплашила? Защото плаках, обясних аз. Не беше в теб причината. Искам просто да го изясня. Бръчката между веждите му стана по-дълбока. До сега никой момиче не е плакало, когато съм го целувал. Може би ще трябва да преосмисля техниката си. Техниката ти беше съвършена, казах бързо. Сериозно ли? Кимнах. Блейк ме погледна. За момент млъкнахме. А след това изведнъж се засмяхме. Съгласен ли си за известно време да си ми алиби? Попитах глас и му задържах вратата към централната сграда. Благодари ми с кимване на главата. Разбира се. Сигурен ли си? Трябваше да премисля отново. Вече го бях натоварила достатъчно, не исках да го въвличам повече в моите истории. С удоволствие ще бъда твоето любовно алиби, Евърли. Наистина. Трябва да преосмисля всичко, щом го наричаш така. Не си чула още моето условие, каза Блейк. Погледнах го въпросително. Което е? На лицето му се появи триумфиращо изражение. В края на седмицата имаме мач. Трябва да дойдеш. Отворих уста, за да му противореча, но бързо я затворих. Блейк ми спасяваше задника и беше извинение за затвореното ми поведение през последните няколко седмици. Да отида на негов мач, беше най-малкото, което можех да направя. Добре, казах аз и исках да добавя още нещо, но тъкмо тогава свихме по коридора към работилницата по писане. Като от само себе си забавих крачка, накрая спрях на метър пред вратата. Раменете ми бяха напрегнати, усещах гърлото си пресъхнало. Съжалявах, че съм си изпила толкова бързо кафето. Бъди твърда като камък, измърмори Блейк и кимна по посока на помещението. Всичко е напълно нормално, казах си мислено, когато отворих вратата и влязох след Блейк. Здравейте, казах на всички. Няколко глави се обърнаха към мен, но преди всичко тази на Даун, която седеше на втория ред. Лицето й светна, когато ме видя, но когато видя Блейк, усмивката й изчезна. Посочи мястото до нея, което ми беше запазила с чантата си. Затворих вратата след мен и Блейк, изправих гръб и отидох при нея. Още преди да седна, започнах да изваждам бележника и химикалките, които използвах за курса. Изобщо не погледнах напред. Затова още не бях готова. Всичко наред ли е? Попита ме Даун. Да, казах аз и лепнах усмивка на лицето си. Няколко секунди ме гледа изпитателно и нямах представа дали ми вярва или не. В следващия момент се протегна и ме хвана за ръката. Преди всичко се радвам, че отново си тук. Звучеше като че ли думите идваха от сърцето. Аз също, отвърнах аз, въпреки че не бях много сигурна дали бях взела правилното решение. Разговорът с Нолан ме разтърси, депресираме, но и ме облегчи. Да мисля над думите му, болеше невероятно, но в същото време той отне от плещите ми чувството за вина, което имах, след като го целунах. Имах нужда от Нолан в живота си, дори ако приятелството беше единственото, което можехме да имаме. Знаех, че така е по-добре. Трябваше да е по-добре. Нолан се прокашля. Хубаво, че всички вече сте тук. Не исках нищо повече от това да го погледна, и въпреки че бях решена да се държа максимално нормално в негово присъствие, в момента ми беше трудно да го направя. Страхувам се от тръпката, която вероятно ще се разпростре у мен. Само заради това, че си забранявах да мисля за него по този начин, не означаваше, че и тялото ми ще следва инструкциите. Заковах поглед в бележника си, когато Нолан заговори отново. Искам през следващия половин час да напишете на един лист вашите най-важни спомени. След като го направите, поставете си няколко въпроса. Защо даденият спомен се е загнездил така в съзнанието ви? Какво значение има за вас?
Виждате ли това, което ви се е случило, сега в друга светлина, отколкото тогава? Не толкова бързо, Нолан, каза Пейдж. Обърнах се назад и видях как скоростно записваше всичко, което Нолан обясняваше. Блейк и хвърли развеселен поглед. Той още не си беше извадил бележника от раницата си. Няма нужда да записваш задачата, Пейдж, каза Нолан весело. Всичко е записано отпред на бялата дъска. О, Пейдж пусна химикалката. От мястото си видях как се изчервява. Значи, започна внезапно Блейк. Моят най-отчетлив спомен е определено, когато трябваше да направя стойка на глава, защото не си бях предал на време домашното. Рядко нещо ме е смущавало толкова много. Но ти изпрати задачата си от последната седмица едва днес сутринта, въпреки че срокът беше за неделя, коментира Нолан. Явно всичко не е било толкова отчетливо при теб. Целият курс се засмя и се запитах дали някой изобщо забеляза колко по-студено звучеше гласът на Нолан от обикновено. Вдигнах глава и се осмелих да го погледна. Беше се облегнал отстрани на масата си и беше фиксирал Блейк с непроницаемо изражение. Кръстосахме погледи. Сърцето ми подскочи и аз задържах дъха си. Сама се укорих. Трябваше да се стегна. Трябваше да забравя какво беше да целунеш Нолан. Само така можех да си възвърна непринудеността, която имах преди в този курс и с всеки разговор с Нолан. Исках непременно да го постигна. Обратно към задачата, продължи Нолан, след известно време и извърна погледа си от мен. Искам да напишете този спомен от гледната точка на трето лице, което е присъствало. Опитайте се да погледнете нещата от неговата перспектива и оставете собствените си чувства настрани. Какво имаш предвид? Попита Даун. Нолан кръстоса ръце на гърдите си. Опитах се с всички сили да не гледам лактите му. Опитайте се да се откъснете емоционално от ситуацията, за да може цялото да ви запали искрата за нова история, обясни той. Чу се тихо мърморене. Нолан хвърли поглед на часовника си. След това плесна с ръце. Хайде, започвайте. Мислех трескаво. Всичките спомени, които изникваха в главата ми, бяха тези, които с всички сили се мъчех да забравя, не исках да пиша нито за мама с нейните лъжи, нито за Нолан и нашата особена ситуация. Обърнах се към Блейк, който гледаше в тавана и се почесваше по главата с обратната страна на химикалката си. Нашата целувка също не беше най-добрата тема за този курс. В мислите си се върнах далече по-назад, но веднага се блъснах в собствената си стена. В никакъв случай не можех да дълбая толкова дълбоко в миналото си, за да пиша за него. Не и когато седях в една стая с още шестима студенти и не знаех колко много ще ме смути в крайна сметка този спомен. Имаш ли нужда от помощ? Чух гласа на Нолан до мен. Погледнах го. В погледа му се четеше нерешителност. Явно и той не знаеше как да се справи с тази ситуация. Не исках да му давам повод да се притеснява за мен и бързо поклатих глава. Не, благодаря, казах аз и си записах първите думи, които ми дойдоха на ум. Писах за лъжата на мама, за деня, когато за първи път от години видях баща си. Това, че само си водех записки, не означаваше, че ще го прочета пред останалите. В крайна сметка на курса не бяхме задължени да прочетем написаното, ако не искахме. Нолан продължи да се движи между редиците. Някъде зад мен го чух да предлага помощта си на други го. Концентрирах се и се помъчих, доколкото беше възможно, да не обръщам внимание на гласа и присъствието на Нолан. В няколко точки направих разбор на последната събота и неделя с мама. Спомних си за нашата уелнес вечер, на която толкова много се зарадвах. Както предложи Нолан, опитах се да преживея всичкото от гледната точка на мама. Изведнъж ми се изясни, че има още една причина, поради която трябваше да го направя, отгузна съвест. Не заради Стенли, а защото все още поддържаше връзка с татко. С тази личност, която години наред превръщаше живота ни в ад. Толкова бях сигурна, че мама е приключила с всичко. Тя също ме беше оставила да си мисля, че татко вече не е част от живота ни, въпреки че явно случаят не е бил такъв. Зад гърба ми му е давала пари. Тя ме беше излъгала. Със сигурност заради татко трябваше да си потърси работа. Защото доеше мама. Буквите по листа ми се размазаха пред очите. Даун докосна ръката ми и аз се стреснах, когато се върнах в действителността. Погледнах я с ококорени очи. Действително всичко ли е наред? Попита тя.
Издишах на пресекулки и кимнах. И затова не можех да говоря с Даун. Тя щеше да отиде при баща си и макар да не ми харесваше идеята, че той и мама скоро ще се съберат заедно, не исках те да се разделят заради мен. Никога нямаше да го причиня на мама. Да, казах аз. Принудих се да се усмихна, но се почувствах така, като че ли съм нанесла щетка твърдо лепило върху лицето си. Очите ме засмъдяха и аз бързо сведох глава към записките си. Даун не трябваше да види, че се боря с сълзите си. През останалото време не успях да си създам друг отчетлив спомен. Всичко, за което можех да мисля, беше как татко ме сграбчи за врата и как мама стоеше пред мен и с думите си развали всичко, което бяхме изградили след изчезването на татко. Опитах се да се поставя в нейното положение и да напиша историята от нейната гледна точка, но както и да я въртях, не можех да разбера нейното решение. Беше ясно, че това упражнение явно нямаше да запали никаква искра при мен за каквото и да било. Времето свърши, каза Нолан. Не можеше да бъде. Бях написала само няколко опорни точки на листа си, нищо повече. Ядосано погледнах към Нолан напред. Той стана от стола си и обиколи масата. Затрудни ли ви задачата? Попита и погледна с интерес към групата. Когато никой не му отговори, той седна на масата, облегна се с ръце назад и заклати краката си. Чудех се дали току-що не си въобразих предпазливостта в очите му. В този момент той ме погледна както обикновено. Прочетох надписа на тениската му. С черни букви беше написано Стелена и Сао Рендгейм. Въпреки че вътрешно ми беше тежко и всичко беше объркано, успях да се усмихна леко и не се почувствах като намазана слепило. Трудно ми беше, започна Пейдж. Как да изоставиш собствените си чувства в скъп за тебе спомен? Правилен въпрос. Поставям го на останалите. Нолан ни погледна с очакване. Ами аз се опитах да опиша събитието от гледната точка на друго лице, каза Джейми, който седеше на първия ред пред Даун. Нолан кимна и го подкани с жест. Би ли ни го обяснил на база на твоя спомен? Джейми се прокашля и погледна листчето си. По ръба на листа можах да различа няколко рисунки. Кога е намерил време да ги нарисува? Замислих се как Чичо прегази ръката ми, а след това се опита да го скрие. О, Боже, измърмори Нолан, а и другите студенти издадоха звуци на възмущение. Опитах се да анализирам ситуацията от гледната точка на Чичо и да се отдалеча емоционално от нея. Със сигурност се е срамувал много за случилото се и заради това го е скрил. Не мисля, че е искал да ми причини болка. Значи, целта на тази задача е, че човек трябва да се научи да игнорира емоциите си, когато пише? Попита Пейдж. Напротив, когато пишеш, трябва да чувстваш. Не трябва обаче да черпиш само от собствените си емоции, с времето ще стане монотонно. Важни са главните герои, с които нямате нищо общо. Не можете да надскочите себе си, ако застъпвате винаги само една и съща гледна точка. Разбрах обяснението му, но въпреки всичко не исках да го свързвам с нашата ситуация с мама. Дори ако погледнах всичко от нейната гледна точка, пак не можех да приема това, което беше направила. Беше ми все едно дали съм надраснала себе си в това отношение, колкото и детинска да беше тази мисъл. Искам да продължите да разнищвате тази задача у дома и да я използвате като база за измислен текст. Трябва обаче да се появят още две лица, но да не сте вие. Плъзна се от масата и плесна с ръце. Това беше за днес. Ще се видим следващата сряда. В стаята се разнесе шум от раници и неща, които се напъхваха вътре. Аз буквално хвърлих бележника си в чантата, а след него и химикалката, след това се надигнах. Преди да направя и крачка по посока на изхода, Даун ме хвана под ръка. Чао, Нолан, извика тя. Всичко хубаво и на двете, отвърна той. Не можах да не го погледна за последен път. Седеше пред огромна купчина от листове, точно до нея беше отворил лаптопа си. Усмихна се след мен и Даун, преди да погледне към екрана. Чух го да издиша шумно, когато излязохме навън през вратата. Глава 19. Ако някой в началото на семестъра ми кажеше, че в не много далечно бъдеще ще има събота и неделя, които няма да прекарам с мама, а първо ще отида на парти у Спенсър Козгроув, а на следващия ден на баскетболен матч на Уотсхилските Орли, най-вероятно щях да му се изсмея. Сега, когато седях на голямата маса за хранене във всекидневната на Спенсър, изобщо не ми е до смях.
Напротив, от половин час размишлявам как възможно най-бързо да се измъкна от тук. Бях обградена от толкова много двойки, че се почувствах като стотното колело на една чудовищна кола. Отляво на мен седяха Моника и Етан, по-точно един върху друг, отдясно се лигавеше Скот с приятеля си Мика, в края на масата се бяха настанили удобно Али и Кейдън, срещу мен седеше Даун на стол, докато Спенсър беше зад нея и разтриваше раменете й. Още в началото на вечерта Даун ми беше представила трима приятели на Спенсър, които си нямаха половинки. Тя все още живееше с илюзията, че съм разстроена, тъй като Блейк ми е наранил сърцето, а пък аз я оставих с това убеждение. Не положих много усилия да поддържам разговор с Кайл, Райл и Лайл, така ги нарекох мислено. Не бях много сигурна дали точно така бяха имената им, тъй като Даун ми ги беше представила твърде бързо един след друг и не можах да ги запомня. За съжаление, вече забравих повечето подробности, които тя ми прошепна. Хвърлих поглед на мобилния си телефон. Никакви нови имейли. Никакви съобщения в Skype. Бях качила приложението на мобилния си телефон, въпреки че не бях много сигурна дали Нолан ще продължи да си комуникира по този начин с мен. От сряда няколко пъти влизах. Виждах, че е на линия, но никой от нас не се осмели да пише на другия. И вкъщи не можах да се справя с задачата, която Нолан ни даде за домашно в сряда. Няколко пъти опитвах, но в един момент я зарязах и затворих ядосано текстовата програма. Вместо това му изпратих коментарите си към следващите 100 страници от романа на Даун с надеждата да се върне нормалността в отношенията ни. До сега Нолан не ми беше отговорил, въпреки че буквално през няколко минути обновявах имейла си. Извиних се на останалите и станах, за да си взема ново питие. От партито у Блейк държах надалече пръстите си от алкохола и днес бях на портокалов сок. Взех си чаша и я поставих под ледогенератора на хладилника на Спенсър. Въпреки че няколко пъти съм идвала у Спенсър, не бях забелязала, че притежава такова нещо. Имаше нещо хипнотизиращо да гледаш как ледчетата се стрелкаха в чашата. Всеки път си очарована от този хладилник, чух гласа на Даун зад себе си. Изчаках, докато и последното парченце лед попадне в чашата ми, и се обърнах към нея. Непременно ще си купя и аз такъв. Някога. Тя се усмихна. Да ти покажа ли къде Спенсър си държи сладките неща? Веднага кимнах. Знаеш, че никога не отказвам шоколад. Застана до работния плот. Помогни ми да се кача, каза. Проблемът на хората 1,5 метра, измърморих аз и събрах ръцете си, за да може да стъпи на тях. 1,58. Подхвърли тя, когато й помогнах да се качи на плота. Да, да, огромна си, промърморих. Усмихнах се и вдигнах ръце, за да мога да я хвана, ако тръгне да пада. Даун извади 2 големи шоколада от най-горния рафт, след това бавно се спусна на плота. Подаде ми единия шоколад. Не му казвай, че сме ги изяли. Естествено, че няма. Даун седна на плота, а аз се облегнах странично на него. Знаеш ли, преди винаги съм искала да имам сестра или брат, каза внезапно Даун. Спрях да дъвча. Карамелът лепнеше между зъбите ми, когато казах. Сериозно. Тя кимна. След като мама се чупи, а татко беше толкова тъжен, се питах какво би било, ако имаше някого, който да е като мен. Понякога с татко ми беше самотно, само ние двамата. Замислих се над думите й. Аз никога не съм искала сестра или брат. Да имаш баща като моя, не го пожелавах и на най-големия си враг. Радвам се, че сега имаме тази възможност, продължи Даун, когато не й отговорих. Можем да се подкрепяме една друга и да си помагаме, когато някоя от нас не се чувства добре. Този разговор пое в посока, която не ми се нравеше много. Замислих се дали мама не беше говорила с Даун, за да разбере колко съм и сърдита, и да ме убеди отново да се върна у дома. Но не можех да си представя, че Даун би се съгласила. Съжалявам, че последните седмици не бях на линия, казах накрая аз. Много ми се насъбра. Заради случката с Блейкли? Попита тя. Поколебах се, защото не исках да й казвам истината, но не исках и да я лъжа. Сложно. Е. Добре. Погледна ме настойчиво. Исках просто да знаеш, аз те подкрепям. Винаги. Не знаех какво точно да й кажа, затова оставих шоколада настрани и я прегърнах. Питах се какво ли ще бъде, ако й се доверя. Представих си как й казвам, че имам чувства към Нолан. Представих си да й разкажа за мама и татко.
Представих си обърканото изражение. Не ми трябваше много фантазия, за да си представя как слага ръка на устата си и тича при Стенли, за да му разкаже за миналото ни. Няма значение какво се е случило, аз съм убедена, че всичко ще се оправи, каза тихо Даун. Ако си стигнал дъното, можеш да поемеш само нагоре. Знам го от татко. Кимнах. Баща ти е мъдър човек. Даун се изсмя и ние се разделихме. Отвори уста, за да каже още нещо, но изведнъж вторачи погледа си някъде зад мен. Без дори да мигне, набута наведнъж целия останал шоколад в устата си. Не е нужно да ядеш тайно шоколад, прозвуча гласът на Спенсър. След като съм го купил за теб. Не съм яла никакъв шоколад, каза Даун, все още с половината шоколад между зъбите си. Изсмях се, но спрях, когато ми хвърли сериозен поглед. Ела, каза Спенсър и положи ръце на талията на приятелката си, за да я свали от плота. Току-що пристигнаха Исак и Сойер. О! Даун се завъртя към мен, промърмори набързо едно извинение, преди Спенсър да я поведе от кухнята по посока на входната врата. Сипах си портокалов сок върху почти стопилите се ледчета и се върнах във всекидневната, където някои бяха започнали да танцуват. Нашата група отпреди се беше разпаднала. Вместо тях на масата стояха двама от Кайлайл и заедно с още няколко души играеха на някаква игра с пиене. Въздъхнах и седнах на огромния диван. Точно в този момент мобилният ми телефон извибрира. Отворих чантата си и го извадих с една ръка, докато с другата повдигнах чашата си и отпих. За малко да изплюя сока си. Скайп ми показваше, че получавам съобщение. Без да се двумя, го отворих. Нога, отдавна не бях чел нищо от теб, затова много се зарадвах на коментарите ти за мен. Имаш ли случайно време да поговорим за тях? Сърцето ми подскочи. Колкото и много да го исках, не вярвах, че ще ми пише отново. Адреналин нахлува вените ми. Изведнъж се озовах там, където бях преди месеци, попаднала между вълнение, тръпка и странно спокойствие, които усещах само при разговорите си с Нолан. Пендиро, файлът не е пред мен, на парти съм. Нога, о, съжалявам. Не исках да те притеснявам. Тогава ще се обадя някой друг път. Веднага усетих болезнено присвиване в стомаха си. Не исках този разговор да свърши. Пендиро, не ми пречиш. Не бях пила и капка алкохол, но се чувствах опиянена, когато изпратих съобщението. Това правехме и преди. Всичко беше почти същото както винаги. Гледах как Нолан пише отговор. Нога, партито скучно ли е? Замислих се за момент и се наведох над телефона си. Пендиро, има огромно предимство да си тук. Има хладилник, който прави ледчета. Нога, винаги съм си мечтал за такъв. А какви са недостатъците? Замислих се какво да му напиша. Първият ми импулс беше да не споменавам за опитите на Даун за обвързване. От друга страна, все някога трябваше да стигнем до момента, когато да можем да си бъбрим непринудено. Решихме да сме приятели. Ако не се поколебах при Даун и Блейк, защо да не го направя и при Нолан? Пендиро, Даун прави всичко възможно, за да ми намери гадже. Върти ми се вече главата, толкова много момчета ми представи вече. Нога, тогава не е лошо, че ти писах. Затаих дъх и си забраних да поставям думите му на златните везни. Пръстите ми летяха по дисплея на екрана, като че ли играех някоя пристрастяваща игра. Не можех и не исках да спра. Пендиро, и аз мисля така. Обикновено не се налага да го правя, защото през уикендите съм винаги с мама. Изпратих съобщението, без да се замислям. Когато видях какво съм написала, сърцето ми слезе в петите. Бързо се коригирах. Пендиро, бях винаги при мама. Нолан, изглежда, се колебаеше. Започна да пише, после престана и мина известно време, докато ми отговори. Нога, всичко наред ли е между вас? Преглътнах тежко. Докато при Даун толкова много се страхувах да не разбера истината, Нолан знаеше твърде много за мен. При него тайните ми винаги са били на сигурно място. Пендиро, за съжаление, не. Дори не знам дали някога ще мога да се върна у дома. Отговорът на Нолан веднага се появи на дисплея ми. Нога, защото не се чувстваш сигурна там? Задържах дъха си. Нолан знаеше истината за баща ми, беше видял синините по врата ми. Със сигурност е събрал две и две. Да напиша следващите две букви, ми коства много повече усилия. Пендиро, да. Времето, за което написа отговора си, ми се стори безкрайно. Нога, моля те, не ходи там. Не и сама.
В противен случай няма да мога да спя спокойно. Пулсът ми се ускори. Пендиро, не трябва да се притесняваш за мен. Нолан започна да пише и се спря. Пак започна да пише и пак спря. И така цели 5 минути. Вече се замислях дали да не стана и да си взема нещо друго за пиене, когато телефонът ми започна да вибрира. Нога, вече е късно за това, Евърли. Сърцето ми тупаше чак в гърлото. Ръцете ми се свиха около пластмасата на телефона. Не разбирах защо написа тези думи. Каза ми, че приятелството е всичко, което може да ми даде. Това ли бяха нещата, които приятелите си казваха един на друг? Блейк би ли ми казал нещо подобно? И при него ли щеше да звучи по този начин? Обичаш ли пържола? Попита в този момент някой пред мен и ме изтръгна от мислите ми. Погледнах нагоре към момчето, което стоеше пред мен с ръце в джобовете. Чак от втория поглед познах, че това е Исак Грант. Беше в групата на Даун, но в спомените ми изглеждаше по съвсем друг начин. Кадриците му бяха стилно разчорлени, дънките му бяха скъсани на коленете, а той небрежно беше метнал коженото си яке през рамо. Изобщо не изглеждаше на свенливото момче, с което бях празнувала в началото на семестъра първия договор за издаване на книгата на Даун. Напротив, сега приличаше на нахакан младеж. Ако не носеше неизменните очила, най-вероятно нямаше да го позная. Моля. Попитах аз, когато осъзнах, че доста дълго го зяпам. Дали? Пържола. Замлъкна и лека руменина за лябозите му. Знаеш ли какво? Забрави какво казах. Мястото до теб свободно ли е? Попита и в същото време се настани до мен. Вече не, казах аз и заключих мобилния си телефон, въпреки че непременно исках да отговоря на Нолан, въпреки че нямах представа какво. Може би в този момент Исак беше моят ангел-спасител. Спря ме да продължа да водя този опасен разговор. Как си? Отвори уста, после я затвори. След това леко повдигна с показалец очилата си по-високо на носа. Много добре, промърмори. Не звучи много убедително. Аз спря и леко въздъхна. Мога ли да ти доверя нещо? Сбърчих чело и го погледнах. Почти не познавах Исак. Какво, по дяволите, иска да ми сподели? Добре, казах. Той се прокашля и след това се наведе към мен. Даун ми нареди да дойда и да говоря с теб. Примигнах. След това изпъшках разочаровано. Не може да е истина. Днес ми представи вече 3 момчета. Исак изсумтя. Радвай се, че са били само 3. През последните месеци трябваше да се запозная с толкова много приятелки на Даун, че им загубих бройката. Той се изчерви още повече. Не, че имам нещо против приятелките й. Или срещу теб. Мисля, че си много мила. Не исках. Разбирам те, Исак. Доста е изтощително. Погледна ме с благодарност. Така е. Много. Огледах помещението, за да видя къде е Даун, но Исак поклати глава. Не гледай в нейната посока. Тя си мисли, че флиртувам с теб. О, Боже, измърморих аз. Това е целта. Възможно по-незабележимо погледнах към масата за хранене, където Даун седеше с Сойер Диксън. С нея Даун определено не би посмяла да постъпи така. Сойер изглеждаше като човек, който не позволява на никого да я ръководи, нещо, за което и се възхищавам, въпреки че до сега не сме разменили и дума. Даун и Сойер хвърляха погледи в нашата посока, без да са толкова тактични, колкото си мислеха. Тя и Сойер гледат насам, измърморих аз. Наистина ли? Попита Исак. Да. Какво ти каза точно Даун? Попитах. Той въздъхна тихо. Аз участвам с Сойер в един проект. Бузите му станаха още по-тъмни. Тя ми помага да бъда по-осъзнат, а аз съм модел за нейния проект. Подсвирнах разбиращо. Затова имаш нова визия. Той малко се поизправи. Харесва ли ти? Кимнах. Напълно. Сойер има пръст. Тя ми изнамери повечето неща. Произнесе името и с такава нежност, че се замислих дали не изпитва някакви чувства към нея. Очите му се преобразиха за момент, но след това се откъсна от мислите си. Ще имаш ли нещо против, ако продължим да си говорим? Повдигнах едната си вежда. За да изглежда, че изпълняваш желанието на Даун, да пофлиртуваш с една от нейните приятелки? Ами, да, но ти изглеждаш някак си тъжна. Така ли? Исак повдигна рамене. Съвсем мъничко. Преглътнах мъчително и сведох поглед към телефона си.
Вече е късно за това, Евърли. Нолан не забелязва ли как звучи? Не може ли да си представи какво предизвикват думите му у мен? Аз не искам да се връщам към целувката ни. От сряда това беше най-важната заповед, да се държа така, като че ли нищо не се е случило и да се държа нормално. Точно както преди. Как да се справя, когато ми казва такива неща? По принцип можех да говоря с Нолан за всичко. Но за Нолан не можех да говоря с никого. Да, малко съм тъжна, отвърнах тихо. Съжалявам. Защо? Свихра мене. Имах няколко гадни седмици. Скарване с мама, емоции и така нататък. Не трябваше да забравям, че Исак е приятел на Даун. Не, че щеше да обсъжда с нея това, което току-що казах. Мразех се, че непрекъснато се тормозех кой на кого и какво ще каже. Никога не можех да открия истината за моя живот, винаги трябваше да се въздържам. Дълбоко в себе си знаех, че така е по-добре и по-сигурно. Не звучи много добре. Мога ли с нещо да ти помогна? Попита той. Прокашлях се и поклатих глава. Не, но може би аз ще мога да направя нещо за теб. Какво ще кажеш да направим малко шоу за Даун? Попитах аз, за да отклоня и него и себе си от проблемите. Сойер ме научи как да флиртувам. Ако си съгласна, мога да ти предам лекцията. Добре, слушам, казах аз и се поизправих. Частта с малката беседа вече е зад нас, можем вече да я прескочим, каза Исак и изглеждаше щастлив. Как изглеждаше урокът за малката беседа? Исак отметна една кадрица от челото си. Да поздравиш, да се представиш и да похвалиш другия за името му, все едно дали го намираш за хубаво, или не. Твоето наистина ми харесва, затова нямаше нужда да го правя. Изсмях се. Тази вечер Исак беше най-хубавият човек, когато можех да срещна. Неговата причудлива природа беше като свеж ветрец в твърде тясна задушна стая. Благодаря за комплимента, оценявам го, казах аз. Коя е следващата стъпка? Наведе се над мен и леко докосна ръката ми. След това на лицето му се появи изражение, което може би трябваше да бъде усмивка. Да се усмихнеш провокативно и да докоснеш човека. Отвърнах на странната му усмивка. Нямах представа на какво го е научила Сойер, но се страхувах, че може да не се получи. Може би пък точно това да беше целта. Да накараш някого да се смее, в крайна сметка е точно това, от което имах нужда. Благодаря за полезния урок, Исак, казах аз. Той се облегна назад и изглеждаше доволен. С удоволствие споделям познанията си. Потиснах желанието си отново да грабна телефона си и поставих ръката си на свободното пространство между мен и Исак. Съсредоточих се върху усещането на плата на дивана по върха на пръстите ми и се опитах да не мисля за Нолан и за неговите объркващи думи. Колко лесно би било, помислих си аз. Колко лесно би било, ако можех да имам чувства към някого като Исак и да мога да забравя тези, които имах към грешния човек, все едно колко си забранявах. Глава 20. Чух веселите гласове още преди да вляза в залата. Колебливо застанах за входа и бързо се натъкнах на шепа хора. Изобщо не ги удостоих с внимание. Бях твърде заета сама да си вдъхна смелост. Ще се справя. Беше само един баскетболен матч. Бях обещала на Блейк. Вдишах дълбоко и продължих напред. По-голямата част от трибуните вече беше пълна. Повечето зрители имаха придружители или бяха на групи и аз се промъквах покрай тях, докато намерих няколко свободни места в средата на реда. Бързо седнах. Фоновият шум беше оглушителен. Хората ревяха и викаха възторжено, въпреки че играта все още не беше започнала. Протегнах шия и видях, че отборът е вече на терена. Опитах се да открия Блейк. Не ми беше нужно много време, докато видя надписа Андрюс върху раменете му. Точно отдолу беше написана голяма бяла деветка. Играчите бяха облечени в пълна екипировка, тъмносини фланелки, широки баскетболни шорти и спортни обувки. Между съотборниците си Блейк не изглеждаше чак толкова висок. Тък му се канеше да извика нещо на играчите. От мястото ми не можех да го чуя, но по начина, по който ръкомахаше ръцете си и после изръкопляска, ми подсказваше, че ги окуражава. Днес сутринта Блейк ми изпрати SMS, за да ми напомни за мача, и освен това ме покани на партито, което ще се състои после от тях. Не знаех още дали ще отида, но се радвах на всяка възможност за разсейване. Въпреки че, откакто започнах да уча, избягвах спортните събития като чума. Неспокойно се въртях на мястото си и оглеждах публиката.
Бях от страната на трибуната, в която по-голямата част от зрителите бяха облечени в тъмносиния цвят на отсхилските орли или носеха тениски и суитшърти с логото на отбора. Срещу нас бяха феновете на противниковия отбор. Виж, тук е свободно, Нолан, чух глас над мен и вдигнах поглед. Цялото ми тяло замръзна. До реда, на който седях, стоеше Нолан с още двама души, които толкова много приличаха на него, че веднага реших, че са родителите му. Погледите ни се срещнаха. Твърде е късно за това, Евърли, прозвучаха думите му в ушите ми. След като се прибрах от партито при Спенсър, взех едно от хапчетата на мама и отидох да спя. Така беше по-добре. Иначе може би щях да стоя будна цялата нощ и накрая щях да отговоря нещо глупаво на съобщението му. Сега и той изглеждаше нерешително като мен. Механично повдигнах ръка за поздрав. Той отвърна на жеста ми. Още една студентка. Попита госпожа Гейтс и ни се усмихна. Има ли в университета изобщо някого, когото да не познаваш? Попита господин Гейтс, а съпругата му се засмя, без да изчака отговора на Нолан. Явно не. Тук свободно ли е? Попита тя, обръщайки се към мен и посочи местата до мен. Преди да помисля, кимнах. Господин Гейтс побутна Нолан в реда, след него майка му и накрая той. Задържах дъха си, когато се настаниха. Трибуната беше доста тясна. Коляното на Нолан беше буквално на сантиметри от моето. Не смеех да мръдна. Мамо, нужно ли е? Попита Нолан тихо до мен. И още как? Вразумия, моля те, татко. Чух господин Гейтс да сумти. Мисля, че за това закъсня няколко години. Не гледай натам, призовах се сама. Една ръка от пяна с повдигнат показалец ще е добре, предложи Нолан. В противен случай хората зад нас нямаше да виждат нищо. Трябва да покажа на всички за кой отбор съм, противоречеше госпожа Гейтс. Ще познаят по суитшърта ти. Или по прекалено големия орел. Предадох се и се наведох, за да погледна към госпожа Гейтс. Наред с суитшърта на орлите тя носеше чудовищен орел на главата си, а на всяка ръка имаше ръка от пяна с повдигнат палец. Напразно се борех да не се усмихна. Изглеждаше твърде забавно. Явно усети погледа ми, защото се обърна към мен и се усмихна. Изтегли едната ръка с повдигнат показалец и ми я подаде през Нолан. Ето, каза тя. Явно има някакъв лимит в облеклото на феновете. Извъртя очи, но изглежда, не беше сърдита. Но очите й блестяха твърде дяволито. Благодаря, казах аз и надянах ръката на моята дясна ръка. Искам само да попитам, каза изведнъж тя. Как е Нолан като доцент? Добре ли се държи? Мил е. Примигнах объркано. Мамо. Изръмжа Нолан предупредително. Какво толкова? Просто ми е любопитно. Ти попита всички хора, които срещнахме днес. Евърли не е тук, за да я разпитваш. А, това е Евърли. Госпожа Гейтс се обърна сияеща към мен. Приятно ми е да се запознаем. Не знаех какво да предприема с факта, че Нолан явно беше разказал на майка си за мен. Аз се радвам също да се запозная с вас, госпожо Гейтс, отвърнах учтиво. Наричай ме просто Барб. А това до мен е Роланд, отвърна тя и посочи съпруга си. Той погледна към мен и вдигна едната си ръка, след това отново отправи поглед към игралното поле. От него Нолан беше наследил гловатото лице и сивите очи. Барб, измърморих аз. Никога не съм си и представила, че ще се запозная с родителите на Нолан, да не говорим, че ще гледам и баскетболен мач с тях. Сега бях заклещена в средата на реда и мислех само колко близо до мен е ръката на Нолан и че само едно малко движение е достатъчно, за да го погаля. Само при мисълта и косъмчетата на ръката ми настръхнаха, което изобщо не беше добре. Трескаво затърсих нещо, с което да се разсея и да не мисля, че Нолан е толкова близо до мен. Веднага ме осени една мисъл. Бяхте ли вече на скоковете с парашут? Попитах, обръщайки се към Нолан. Барб се наведе напред и ми се усмихна. Беше великолепно, каза тя. Баща ми пищеше, каза Нолан. Погледнах го в очите и установих, че отдавна не сме били толкова близо един до друг, от онази сряда. Започнах да си играя с ръката, за да се заема с нещо. Чух. Но ако не искаш да разкажа на студентката ти истории от детството ти, по-добре млъкни, каза Роланд. Крайчетата на устните на Нолан се повдигнаха и очите му светнаха весело. Имам снимка, каза Барби ми протегна телефона си през Нолан.
това съм аз, а това – Нолан. Облегнах се назад и разгледах снимката. Почти не можех да ги различа, носеха дебели дрехи и очила, но и двамата се смееха. Или крещяха. И как беше? Попитах аз. Като опиянение, искаше ми се веднага да скоча още веднъж, отвърна Нолан и майка му издаде звук на одобрение. Исках да кажа още нещо, но реферът изсвири за начало на играта и тълпата започна да вика още по-силно. Бързо отправих поглед към игралното поле. Въпреки че първоначално се страхувах, скоро бях увлечена от динамиката на играта. Блейк беше във върховата си форма. Беше малко по-нисък от останалите, но за това пък се движеше по-леко и повратливо. Дори от разстояние виждах, че той има ясен поглед върху играта, въпреки че тя вървеше толкова бързо. Ако топката беше в половината на орлите, той притесняваше противниците и им се препречваше. Нашият отбор беше добър, но и противникът беше силен, играта общо взето беше равностойна. Едва в края на първото полувреме орлите можаха да се изявят и настроението по трибуните ставаше все по-бурно. Когато Блейк отново хвърли перфектен пас и съотборникът му вкара кош секунда преди реферът да изсвири за почивка, Барб хвърли пръста от пяна нагоре и аз направих същото с усмивка. Погледите ни с Нолан се кръстосаха. Ръката ми изтръпна за момент. Видях нещо тежко и тъмно в очите му. Стомахът ми се разгоря. Бързо насочих погледа си към мястото, където мажоретките изтичаха на терена. Бавно спуснах изкуствената ръка надолу, докато някои от зрителите около мен се изправиха и започнаха да ги аплодират. Преглътнах тежко и се загледах в синхронизираните танцови стъпки и мощните движения на момичетата и момчетата. Мисля, че усетих шумоленето на помпоните в ушите си и усещането на униформата по кожата си. Всички мисли за Нолан избледняха, когато за първи път от 4 години наблюдавах игра на мажоретен състав. Бяха добри. Невероятни дори. Бях прочела, че мажоретният състав на Уцхил участва и в първенства, но никога не съм се задълбочавала в това, защото не беше от значение за мен. Никога не бях ходила на тези игри, защото се страхувах, че това ще извади болезнените спомени, които все още свързвам с дейността ми като мажоретка. Сега ми се искаше и преди да бях идвала тук. Стомахът ми се обърна, когато три момичета бяха хвърлени във въздуха и след това отново хванати. Спомних си за чувството, което те обзема, да летиш по този начин и да чуваш еуфорията на зрителите. Следващата каскада ме накара да затая дъх. Пирамидата беше с височина 4 човешкия боя и когато играчът, който беше най-високо, направи шпагат, аз подскочих, същото направиха и родителите на Нолан. Играта приключи няколко секунди по-късно, когато песента се промени и мажоретките хукнаха към края на игралното поле, за да подгреят публиката. Усетих гъделичкане по тила си и погледнах към Нолан. Той почти се беше обърнал към мен и ме наблюдаваше. Какво има? Попитах аз, останала без дъх, и заметнах един кичур коса зад ухото си. Крайчетата на устните му леко се повдигнаха. Ти направо сияеш. Това е. Преглътна. Хубаво е. В гръдния ми кош нещо помръдна и аз не знаех дали това беше сърцето ми, или се дължеше на силната музика. Седнах отново и се загледах надолу, където отборите се бяха събрали на групи и слушаха указанията на треньорите си. Помъчих се да се концентрирам върху Блейк, но безпокойството в мен не искаше да отшуми, нито когато започна второто полувреме, нито когато играта се приближаваше към края си. Орлите победиха с значителна преднина и когато играта приключи, настроението на трибуните беше толкова буйно, че обвинявах това за вътрешния смут, който се разпростря у мен. Опитах се да махна на Блейк, но той беше твърде заед да празнува с съотборниците и треньора си. Бавно, но сигурно трибуните се изпразваха, когато зрителите се отправиха към изходите. Заедно с фамилия Гейтс се наредих след гъмжилото от хора. Хубаво е да те видя толкова отпуснат, каза Барб пред мен и хвана Нолан под ръка. Благодаря, мамо. Всеки път, когато идваме тук, изглеждаш все по-добре, вметна Ролан и потупа Нолан по гърба. Това ни прави щастливи. Погледни само колко далече стигна. Бар поблегна глава на рамото на Нолан, докато той тихо и отвърна нещо, което не можах да разбера. Изведнъж ми стана неприятно да вървя толкова плътно зад тях, въпреки че нямах друг избор, тъй като хората отзад се бутаха в мен. Моментът между Нолан и родителите му ми се стори твърде интимен и невероятно личен. Спомних си, че при един от разговорите ни беше споменал,
че е преживял трудни времена. Питах се какво ли е било, че се е отразило толкова много на него и родителите му. Отвън на спортната зала се формираха малки групички. Нолан и неговите родители продължиха да вървят в посоката, в която трябваше да вървя и аз, и си помислих дали да изчакам, за да не чувам повече от разговора им. Тогава обаче Барб се обърна към мен и ми се усмихна широко. Тя се спря и ме изчака да ги настигна. Много се радвам, че се запознах с теб, Евърли, каза тя. Аз също, отвърнах. Ще се видим ли следващата седмица? Попита тя, обръщайки се към Нолан. Естествено, както винаги. Наведе се към нея и я целуна по бузата. След това прегърна баща си. Родителите на Нолан ни кимнаха още веднъж, преди да продължат, хванати за ръка, към паркинга. Колебливо пъхнах ръце в джобовете на якето си. Навън беше ледено студено и бавно ме напусна топлото чувство, което предизвикаха играта и настроението в залата у мен. Погледнах към Нолан, който също беше свирял ръце в предния джоб на суитшърта си с емблемата на Уотскилските орли. В него изглеждаше като студент и за момент се полюбувах на гледката. Размислих се какво ли щеше да бъде, ако не ми беше доцент. Къде ли щяхме да се запознаем? Дали и тогава щяхме да сме само приятели, или нещо повече? Бързо прогоних тази мисъл от главата си. Имаш много готини родители, казах накрая аз, защото това беше най-безобидното нещо, за което можех да се сетя в момента. На устните му се появи лека усмивка. Те са най-добрите. Въпреки, че понякога са досадни. Мисля, че това е работата им като родители. Вярно е. Между нас настъпи пауза. Нолан ме гледаше с наклонена на една страна глава. Все още се виждаха наченките на усмивка. Видяхте как си изглеждала като мажоретка. Погледнах го, сбръчквайки чело. Какво? През цялото време играеше с тях. Правеше движения с ръцете. Мисля, че изобщо не го забеляза. Вдигна ръце и разпери пръсти, което ме накара да се усмихна. В същия момент отново ме обхвана онзи невероятен купнеж, който усетих в залата, когато наблюдавах играта на мажоретките. Искаше ми се никога да не бях прекъсвала, казах тихо. Прокашлях се, защото изведнъж гласът ми стана дрезгав. Не разбирах защо пред всеки друг човек се затварях, като че ли натисках някакъв бутон, но пред него разкривах най-съкровената си същност. Нямах обяснение. Не беше правилно той да е единственият, пред когото да се държа по този начин. Веднъж обсъждаше това с Блейк. Преди курса. Освен това видях снимката у вас, каза замислено. Явно е било от голямо значение за теб. Беше всичко за мен, отвърнах бързо. Гледаше ме с очакване, но колкото и да се стараех, не можех да намеря думи. В очите ми се появиха картини на баща ми и трябваше няколко пъти да примигна, за да ги прогоня. Нолан явно усети, че този разговор е труден за мен, и кимна по посока на кампуса. Последвах мълчаливата му покана и заедно се отправихме към тревната площ пред главната сграда. Мога ли да попитам защо си прекратила? Попита той, когато шумът от хората зад нас поутихна и когато по някое време се чуваха само нашите стъпки по засипаната с чакъл пътека и свистенето на вятъра между дърветата. Поех дълбоко въздух. Нараних се. Какво се случи? Попита и подритна едно камъче. То попадна пред мен и аз го подритнах в неговата посока. Това простичко движение ме поотпусна. Почувствах го като нашите среднощни разговори. Въпреки, че вървеше просто до мен, в негово присъствие чувствах сигурност, като никъде другаде. Само това ми даде сила да кажа следващите думи. Имах състезание, а точно този ден трябваше да се изправя срещу баща ми, започнах тихо. Вторачих поглед в земята и потърсих друго камъче за ритане. Просто не издържах повече и казах мнението си. И тогава. Тогава се нахвърли върху мен. Паднах лошо. Освен няколко натъртвания, си счупих и глезена. Трябваше да забравя за мажоретния състав. Спомних си ясно колко ярко беше болничното осветление. Обърканият тон на лекаря, който ми се усмихна, когато избухнах в сълзи. Мажоретният състав беше единственото, което ми даваше сили в ежедневието ми с татко. Избухването ми изглеждаше нелепо за лекаря, а моят свят се бе сринал в един миг, когато окачих рентгеновите снимки. Нолан вървеше толкова близо до мен, че направо усетих напрежението му. Мътните ги взели. Погледнах го, изненадана от неговото избухване. Никога не съм го чувала да проклина.
Изражението на лицето му беше напълно ново за мен. Поклати глава и ме погледна. Съчувствието и яда в очите му заплашваха да ме завладеят. Толкова много съжалявам, Евърли. Би ми се искало да мога да поправя всичко. От думите му ми олекна на душата. Като че ли беше снел огромна тежест от плещите ми. Само защото му бях доверила част от миналото си. Ако това не се беше случило, никога нямаше да дойда в Уцхил. Тук си щастлива, нали? Попита тихо. В по-голямата част от времето си, да. Погледнах го. Беше вторачил поглед в земята и той ритна друго камъче, което се озова в тревата. Прокашлях се. Всичко си има причина, казваше баба ми, продължих след известно време и Нолан отново ме погледна. Преглътнах мъчително. След случилото се загубих всичките си приятели и хобито си, което беше всичко за мен, но пък мама се раздели с татко и се преместихме да живеем при баба. Тя ни подари нов живот. Не беше лъжа, все още изпитвам огромна благодарност към баба за това, което направи за нас. Не знам дали двете с мама щяхме да се справим без нея. На майка ти е било доста трудно да предприеме тази стъпка. Кимнах, но се спрях, когато си спомних за последната седмица. Автоматично поставих ръка на шията си и здраво стиснах устни. Междувременно синините бяха по-избледнели, но аз усещах фантомна болка на местата, където ме беше стиснал татко. Когато миналата седмица бях при мама, се появи баща ми, казах дрезгаво. Нолан издиша шумно. Евърли. Беше дошъл да иска пари от мама, продължих задавено. Споменът от срещата ни предизвика студени тръпки по гърба ми. Защо? Попита спокойно Нолан. Явно има дългове и мама му ги плаща редовно. След всичко, което постигнахме, бях твърде ядосана, за да чуя обясненията й. Почувствах се предадена. Нолан извади ръцете си от джобовете на пуловера. След това спря, като че ли не знаеше точно какво да прави с тях. После ги сви в юмруци. Докато майка ти не приключи с тази история. Замълча за момент. Моля те, не ходи там. Не и сама. Това, което ти написах снощи, е истина. Пулсът ми се ускори, когато си спомних за думите му. Защото после не можеш да спиш, казах бавно. Той кимна. Защото се притесняваш за мен. Отново кимна, този път по-бавно. Защото сме приятели. Думите ми прозвучаха по-скоро като въпрос, въпреки че сама не схващах смисъла им. Нолан стоеше тихо до мен. Да, каза той с дрезгав глас. Преглътнах мъчително. Той се прокашля. Защото сме приятели, искам следващия път да ми се обадиш, когато решиш да ходиш там, каза той. По скайп. Попитах. По телефона. Трябваше ми време, за да схвана какво иска да ми каже. В следващия момент извадих със схванати пръсти телефона си от джоба и му го подадох. Той го взе и въведе телефонния си номер. Малко след това ми го върна със сериозно изражение. Няма значение по кое време, през деня или нощта, винаги можеш да ми се обадиш. Разбрано? Кимнах. Нолан, изглежда, искаше да каже още нещо, но стисна здраво устни, като че ли му костваше голямо усилие. Погледнах назад към спортната зала. Бяхме се отдалечили толкова много, че хората едва се различаваха. Питах се каква ли картинка представлявахме, ако някой ни наблюдаваше оттам. Доцент, разговарящ с студентката си. Двама приятели, които преживяваха трогателен момент. И двете не ми звучаха правилно. Този момент го чувствах като нещо повече. С всяка среща оставаха все повече неизказани думи между нас. Никой от приятелите ми не знаеше толкова много за мен. При никого от тях не се чувствах толкова объркана и в същото време толкова сигурна, както при Нолан. Когато го погледнах отново в очите и видях грамотевичната буря в тях, се осмелих да се надявам, че не си въобразявах връзката между нас. И че той, независимо какво ми беше казал, когато дойде в жилището ми, чувства същото като мен. Глава 21. Какво ли може да има вътре? Попита Али и разклати кърваво червената течност в чашата си. За разлика от нея не се поколебах нито за миг. Вдигнах чашата си и отпих огромна глътка, при коктейл, който се казваше кръвта на вещицата, просто нямах друг избор. Докато в устата ми се разливаше вкусът на череши, прокарах език по устните си, по които беше полепнала отцветена в черно захар от ръба на чашата. Страхотно вкусно, обявих аз.
Другите ме погледнаха недоверчиво, след това чашите си, накрая обаче се осмелиха да отпият по една глътка. Въпреки че това беше нашият трети рунд, всички преди това отказаха да опитат един от коктейлите за Хелоуин, сервирани днес за празника в Хилхаус. Любимият ми беше този с кръвясалите очи, плуващи в него, но се съмнявах, че другите са готови да го опитат. Благодаря, че беше толкова смела. Не бях много сигурна дали това вътре не е истинска кръв, каза Даун и повдигна чашата си към светлината. Много приличаше на кръв, затова ми харесваше толкова много. Може би не трябва да го казвам гласно. Седяхме на малката масичка в близост до бара, Али, Кейдън и аз от едната страна, Даун, Спенсър и Скот от другата. Моника и Етан си бяха взели столове от съседната маса и седяха на ъгъла. Трябваше да седнем плътно един до друг и сигурно представлявахме много странна картина с различните си костюми. Не е толкова гадно на вкус, колкото изглежда. Кейдън се облегна назад и сложи ръка на рамото на Али. Погледнах го скептично зад гърба на приятелката му и когато забеляза погледа ми, се обърна към мен. Какво има? Попитай за оглежда ризата си, да не би да има петно по нея. Не си с костюм, установих аз. Отново се огледа и повдигна едната си вежда. А може и да съм. Като какво? Аз съм секси сваляч. Не ми ли личи? Отвърна и посочи карираната си риза, горното копче, на която беше разкопчано. Питах се дали сериозно го мисли. Кажи, Спенс, това не е ли твоята риза? Попита Даун и гледаше ту Кейдън, ту приятеля си. Взел си назаем риза от Спенсър, вместо да си подсигуриш истински костюм? Попитах неразбиращо. Като че направено с по-малко усилие, Скот поклати глава, но се усмихна. Първоначално не искаха да го пуснат, подхвърли Спенсър. Трябваше да плати повече пари, защото... Ау! Сви болезнено устни и повдигна коляно, за да разтърка глезена си. А ти искаш ли да бъдеш хълк? Попита Кейдън невъзмутимо. Почти не те докоснах. Спенсър погледна ядосано Кейдън. Беше се боядисал в зелено и сигурно искаше да изобрази хълк, но не всяваше ни най-малко страх, още повече, когато се опитваше да изглежда зъл. Размених поглед с Скот и трябваше да прикрие усмивката си. Можем да бъдем единни в едно. Каза бързо Даун. Чевърли и Скот имат най-хубавите костюми за Хелоуин. Така си е, каза Скот и протегна през масата и юмрука си към мен. Аз ударих леко моя в неговия. Аз носех черна рокля с дентелени гарнитури в бордо, имах остри зъби и червени контактни лещи. Скот се беше облякал изцяло в черно, боядисал лицето и ръцете си така, че изглеждаше като оживял скелет. Освен мен той бе единственият, който си беше измислил костюм, който беше достатъчно страховит като за Хелоуин, поне така изглеждаше. Али се беше облякла като жената чудо, докато Даун в своето черно боди приличаше на черната вдовица. Моника и Етан си бяха намерили костюми като за двойка, тя се беше дегизирала на фрапучино с сметана, а той като бариста. Следващия път ще направим предварително парти за Хелоуин, казах решително. Правилно. Тогава Евърли и аз ще ви помогнем за костюмите, за да изглеждате по-подходящо. Скот огледа всички и спря погледа си по-дълго на Кейдън, който реагира, като отметна главата си назад и изписа държанието на чашата си. Аз съм готов за танци, каза той и ни погледна въпросително. Скот първи скочи от стола си. Той затегли Даун с себе си по посока на дансинга, преди останалите да станат. Изправих се бавно и въздъхнах дълбоко. След това се заслушах в себе си и установих, че за първи път от дълго време не се страхувах да отида на дансинга. Прекарвах съботите и неделите с майка си и избягвах да излизам с приятелите си. Ако пък имах тази възможност и отивах с тях в Хилхаус, то тогава оставах на масата, за да пазя вещите само и само за да не танцувам. Но след баскетболния матч, който емоционално ме смути по-малко, отколкото очаквах, решението изобщо не беше трудно. Последвах останалите, окоръжена от спомена за удоволствието, което изпитах на партито на Блейк, и алкохола, чието действие бавно, но сигурно ме завладяваше. Спенсър завъртя Даун и плътно притиснал се до нея, започнаха да танцуват. За момент изглежда Скот искаше да протестира, но тогава прозвучаха първите акорди на една песен на Little Mix и възмущението му изчезна. Той се развесели и ме дръпна към себе си и заедно се задвижихме в такта на музиката, която гърмеше в ушите ни.
Наслаждавах се на чувството да не мисля за нищо, нито за мама, нито за татко и дори за Нолан. Докато танцувахме, огледах помещението и разглеждах костюмите на другите гости. Точно когато открих сложна изглеждаща конструкция на паяк, която много ме впечатли, някой сложи ръка на рамото ми. Обърнах се и погледнах право в лицето на Жокера. Примигнах два пъти. Блейк. Извиках. Той се ухили, което изглеждаше доста страховито през боядисаната му в червена уста. След това ме прегърна за кратко и ме завъртя. Видях те с твоята изкуствена ръка в събота на трибуната, опита се да надвика музиката. Къде изчезна толкова бързо след мача? Въпросът му ме свари неподготвена и за момент забравих да танцувам. Срещнах. Един приятел. Блейк ме погледна отблизо, но преди да успее да ме попита, промених темата. С приятелите ти ли си тук? Попитах и се огледах за Езра, отисикам. Да, отидоха да вземат нещо за пиене. Бяхме по пътя към бара, когато ви открихме. Хей, Даун. Даун се обърна към нас и замръзна насред движението. На лицето й се изписаха множество емоции, като че ли не беше сигурна за коя от всичките да се реши. Отправи поглед към мен, аз се опитах да й обясня с усмивката си, че всичко е наред, при което тя кимна на Блейк и го прегърна. Останалите също му помахаха. Блейк се обърна към мен и сложи ръка на талията ми. Приятелите ми със сигурност ще се оправят няколко песни и без мен, отвърна, когато започнахме да се движим в такт с музиката. Или ще те заместят с един от стотиците жокери, които тази вечер са тук, отвърнах сухо. Какво? Сложи ръка на ухото си, а аз се повдигнах на пръсти, за да се доближа до него. Костюмът ти, казах високо. Не е особено добро решение. Блейк се отдръпна назад и ми се усмихна. След това прокара ръка по боядисаната си в зелено коса. Трябва обаче да признаеш, че съм най-добре изглеждащия джокер на цялото парти. Изсумтях и огледах помещението, за да открия джокера, който бях видяла преди, защото изглеждаше точно като Хит Леджер. Открих го на бара, но преди да успея да го покажа на Блейк, вниманието ми бе отвлечено от лицето, което стоеше до джокера. Дъхът ми спря. Беше Нолан. Носеше кожено облекло, отгоре червено на метало, захванато с метални катарами за рамото му, а на стола до него имаше чук. Косата му беше вързана високо, ръцете – голи, а кожените панталони подчертаваха краката му по начин, който накара стомаха ми да се преобърне и руменина да залее бузите ми. Погледнах го в лицето и чувството се засили още повече. Нолан ме гледаше. Бавно прокара поглед по роклята ми, докато стигна до ръката на Блейк върху талията ми. Изобщо не трепна, когато вдигна чашата към устните си и отпи. Това, което току-що беше безобиден танц, сега се чувстваше като нещо забранено под тежкия поглед на Нолан. Сякаш грешах. И не разбрах защо. Продължавах да го гледам, докато танцувах с Блейк и приятелите ми. Нолан допи питието си. След това се обърна към жокера и вещицата, които стояха до него. Размени няколко думи с тях и ги прегърна, преди да се обърне и да се слее с тълпата. Тръгна си. Музиката стигаше приглушено до мен и изведнъж почувствах, като че ли движенията ми се забавиха. Когато Нолан си проправяше път към изхода и изведнъж изчезна от поле зрението ми, сякаш някаква сила завладя тялото ми. Без да удостоя с поглед приятелите си, се откъснах от Блейк и хукнах след Нолан. Проправях си път между вампири, вещици и много, много супергерои по край бара и гардероба. Когато стигнах до там, се повдигнах на пръсти, за да огледам по-добре. След няколко секунди съзрях червеното му на метало и сърцето ми подскочи. След това вдишах дълбоко, стегнах се и затичах към него. Тръгваш ли си вече? Попитах. Нолан замръзна. Бавно се обърна към мен. За части от секундата погледът му попадна върху изкуствената следа от кръв по шията ми. След това преглътна мъчително и кимна. Ние изобщо не можахме да поговорим, казах аз. Даун ще се зарадва на костюма ти. Тя и Спенсър са черната вдовица и Хълк, заедно ще представлявате поне половината от мъстители. А съм сигурна, че бихте могли да откриете и останалите някъде из Хилхаус. Мотото на вечерта явно са супергероите. Стиснах здраво устни, за да не бъбря повече безсмислици. Алкохолът в кръвта ми ме правеше смела, а и не исках Нолан да изчезне. Действително трябваше да си тръгна. Думите излизаха бавно от устата му и в този момент забелязах колко зачервени бяха бузите му.
Питах се дали и той не е пиян. Не можеш просто да ме гледаш как танцувам и после да си тръгнеш, изтърсих аз, без и за миг да се замисля колко силно го казах. В погледа на Нолан премина нещо мрачно. Честно казано, никак не ми допадна да те гледам как танцуваш с Блейк. Той също бе очуден от думите си, както аз от моите. Защо? Попитах едва чуто. Двама души се провряха между нас и аз загубих равновесие. Нолан ме хвана за ръката, въпреки че и той трудно стоеше на краката си. Отстъпихме крачка в страни. В един момент се оказа толкова близо до мен, че напрано усещах топлината му. Погледнах към пръстите му, които обхващаха ръката ми, а после към лицето му. Устата ми пресъхна. Нолан също гледаше ръката си и беше като хипнотизиран. Нежно прокара палец по кожата ми. Усетих изтръпване по ръката и цялото си тяло. Стояхме толкова близо, че виждах гъстите мигли на Нолан и усещах дъха му по слепоочието си. Какво има между теб и Блейк? Говореше толкова тихо, че от музиката почти не го чувах. Сърцето ми подскочи чак до гърлото, когато разбрах какво ме пита. Спомних си мрачния му поглед по време на часа, когато Блейк и аз влязохме заедно на семинара. Тогава се питах дали не съм си въобразила, но сега бях сигурна, че случаят не беше такъв. Защо питаш? Продължи да ме гали, като че ли не можеше да спре, след като веднъж вече е започнал. Докосването му беше толкова нежно, че кожата по ръцете ми настръхна. Беше опияняващо. Облегнах се странично на стената и като че ли бяхме магнити, Нолан направи същото. Никога досега не бях забелязвала колко широки са раменете му и се преборих с желанието си да положа ръце върху тях. Погледът му се плъзна по лицето ми и аз преглътнах тежко. Знам, че е безкрайно объркващо, но не ми харесва. В очите му се бореха различни чувства. Какво не ти харесва? Не можех да направя друго. Трябваше да настоявам. Исках яснота. Да те гледам с Блейк, каза дрезгаво, без да сваля поглед от мен. Задържах дъха си. Не можех повече да възпирам желанието си и да не го докосна. Сложих ръка върху неговата. Кожата му беше гореща. Сякаш светът около нас избледняваше и минаваше на заден план. Блейк и аз сме само приятели, прошепнах аз. Коленете ми омекнаха, когато се приближи още повече до мен. Дали не го бях привлякла с ръката си? Не си спомнях. Такива като ти аз. Попита, притиснал се към мен. Идваше ми да докосна лицето му. Косъмчетата по бузите. Устните му. Погледът ми се закова точно върху тях. Нужно ми бе само да се повдигна на пръсти, за да ги докосна с моите. Но никога нямаше да го направя пак. Бях се заклела. Не, казах дрезгаво. Не като мен и теб. Изминаха няколко секунди, в които се загубих в сивите му очи. Все още се държахме здраво един за друг и се питах докъде щеше да доведе този разговор. Погледът на Нолан попадна върху устните ми. Устата му се отвори за момент и аз усетих как шумно си пое въздух. Евърли, аз. Евърли. Нолан и аз отскочихме. Обърнах се по посоката, откъдето дойде повикването, и видях Спенсър да си пробива път през тълпата. По дяволите, дали ни беше видял колко близо бяхме с Нолан? Даун ми нареди да проверя къде изчезна, каза той, когато дойде при нас. Погледна ни двамата с Нолан, след това ококори очи. Пасваш чудесно към групата ни, човече. Искаш ли да пиеш с нас? Погледнах към Нолан, който поклати глава. Тъкмо си тръгвах. Съжалявам. Жалко. Е, може би друг път. Спенсър се обърна към мен. Искаш ли да подишаш още чист въздух, или ще се върнеш с мен? Преглътнах мъчително и хвърлих последен поглед към Нолан. Топлината в очите му беше изчезнала. Явно си личеше колко много съжалява за случилото се. Опитах да се усмихна. Ще дойда с теб. Нуждая се от питие. Без да се обръщам назад, последвах Спенсър към останалите. Останалата част от вечерта останах с мисълта при Нолан и въпроса какъв вид приятели, по дяволите, бяхме. Глава 22. От горещия шоколад, който Даун беше направила, се носеше приятен аромат. Поех глътна и въздъхнах с наслада. Прочети ми имейла, Даун, казах и побутнах коляното из крака си. Веднага поклати глава. Не мога. Бяхме се разположили на пода във всекидневната й. Докато аз се мъчех с домашните от последната седмица, Даун беше вперила поглед в имейла от редакторката си.
Беше изпратило рецензията на до мен и Даун правеше всичко възможно, за да не отвори файла и да го прочете. Намираше какви ли неща в интернет, които непременно искаше да ми ги покаже, стана, за да донесе още възглавници и да ги подреди до останалите на пода, или донасяше още снакс от шкафа. Междувременно около нас бяха разхвърляни толкова много неща, че ме беше страх да помръдна, за да не сплескам някой шоколад. Не можеш да пренебрегнеш имейла, казах аз и подчертах един ред от анализа си по лирика, който четях за семинара. Текстът беше съставен от сложни изречения, които бяха дълги по половин страница, и аз не разбирах почти нищо от тях. Бях сигурна, че авторът би могъл да се изрази и по по-разбираем начин, ако беше пожелал. Ако бях сама вкъщи, отдавна да се бях предала и може би също като Даун да се ровех из интернет за неща, които изобщо не ме интересуваха. С крайчеца на окото си забелязах как Даун отваря Pinterest. За момент се замислих дали аз да не я последвам. Какво ще кажеш, ако си поръчам ново покривало за леглото? Попита Даун. Какво ще кажеш, ако най-после отвориш файла? Отвърнах аз. Хайде. Не може да е толкова лошо. Ти го казваш, каза Даун, въздъхна театрално и заби лице във възглавницата. Не минаха и две секунди, когато се изправи. О, боже, това е по-зле, отколкото да изнасяш реферат. Може би не трябва да пиша повече книги. Погледнах я втрещено. Глупости, та ти си родена да пишеш, Даун. Тя примигна объркано. След това по лицето й се разля усмивка. Благодаря. Хвана ръката ми и я стисна леко. Ще бъдеш чудесна агентка за авторите си след време, знаеш ли? Стегнах се. Искаше ми се да мога да обясня на Даун как стоят нещата с моето следване и моето бъдеще. Искаше ми се да мога да й разкажа за мама и баба и че правех всичко заради тях, въпреки че натискът да завърша следването си и перспективата за професионалната ми кариера, често ме задушаваха. В същото време се укорявах, че мисля по този начин. Все пак трябваше да съм доволна, че изобщо ми се предоставяше този шанс. Искаш ли другата седмица двамата с Спенсър да те вземем с нас? Попита внезапно. Хехме. При татко и Морин. Ние предложихме да им помогнем с преместването, каза бавно Даун. Ах, подяволите. Преместването. Бях толкова сърдита на мама, че бях забравила. Отчаяно търсех за някакво извинение, което да кажа на Даун, някакво оправдание или лъжа, но вътре в мен нещо се противопоставяше. Жалко е да лъжа. А Даун беше от значение за мен. Капчица истина беше по-добре от лъжата. Няма да дойда с вас, Даун, казах тихо. Тя ме гледа известно време мълчаливо. Заради баба ти ли е? Защото това е нейната къща? Поклатих глава. Не, не е това. Скарах се с мама. О, не. Мога ли да ти помогна с нещо? Попита колебливо. Изведнъж стана нерешителна. Може би защото последните пъти все отказвах на предложенията й. Питах се до кога щях да продължавам по този начин, преди да й дойде до гуша от моите извинения. Не, благодаря, казах аз и се прокашлях. В очите й се появи разочарование. Не е заради теб или баща ти, бързо добавих аз. Повярвай ми. Погледна ме бегло и кимна. Надявам се скоро да се сдобрите. Скоро са празниците. Надявах се да ги прекараме заедно и да поставим началото на нова традиция. При думите и гърлото ми се стегна. Ще поговоря пак с нея, измърморих аз само за да видя как изчезва депресираното изражение от лицето на Даун. За съжаление, постигнах само половинчат успех. Мисля. Започна тя, но беше прекъсната от Сойер, която влезе в стаята, затръшвайки вратата след себе си. Съквартирантката на Даун носеше кожена мини-пола, към нея черна блуза, което беше разкопчана и разкриваше дентелено бюстие отдолу. Всичко в нея излъчваше на мен ми е все едно, което намирах за привлекателно. Колко много ми се искаше и аз да гледам по този начин на живота. Празният поглед в очите и днес беше направо плашещ. Здравей, съквартирантке! Сойер или не чу, или не искаше да чуе поздрава на Даун. Сложи безшумно раницата си до малката масичка и пъхна в ушите си слушалките, които висяха на шията й. След това сложи ръце на масата и зарови лице в ръцете си, като че ли искаше да се изключи от света около нея. Въпросително погледнах към Даун, която изглеждаше още по-тъжна. Преживява тежка любовна история. Нещо се е случило между нея и Исак, но тя много прилича на теб,
Когато става въпрос да поговори с някого, каза тя и се принуди да се усмихне, което приличаше по-скоро на гримаса. След партито няколко пъти си бяхме писали с Исаки, от съобщенията му останах с впечатлението, че изпитва дълбоки чувства към Сойер. Питах се какво ли се е случило. Тя изглеждаше наистина съсипана. Хвърлих поглед на часовника си и реших да оставя двете сами. Бързо събрах нещата си и се надигнах от пода. «Ще си тръгвам», казах на Даун. «Да поговорим ли още малко за историята с майка ти?» попита тя. Облякох якето си и си оправих яката. «Мисля, че в момента друг има спешна нужда от теб». Погледна към Сойер и кимна разсеяно. Прегърнах я силно и тръгнах към вратата. Преди да изляза, хвърлих поглед през рамо. Даун се настани до съквартирантката си и леко я погали по главата. Промърмори нещо, но преди да чуя отговора на Сойер, затворих тихо вратата. По пътя към вкъщи се отбих в кафенето на кампуса. Разговорът с Даун непрекъснато се въртеше в главата ми и се надявах едно матчалате да ми помогне да се успокоя. Поздравих баристата, на която нямаше нужда да й казвам какво искам да си поръчам. Застанах на края на барплота, за да изчакам напитката си. В този момент мобилният ми телефон звънна. Извадих го от джоба си и се сковах, когато прочетох името върху дисплея. Мама. След случката с татко няколко пъти се опитваше да ми се обади, но досега не отговарях на позваняванията й. Не бях готова да разговарям с нея. След разговора с Даун се зачудих дали не беше време да я изслушам какво има да ми каже. Гледах снимката на мама, на която бяхме двете заедно с шапки за слънце. Бяхме я направили миналото лято в градината на къщата ни. Тогава, когато все още не беше с Стенли и когато все още не знаех, че беше допуснала баща ми отново в живота ни. Как да имам отново доверие? Дали щях да намеря сили да се върна обратно в къщата? Проклинах мама за това, че ми беше отнела любимото ми място, където можеше да се оттеглям на спокойствие. Сърцето ми кървеше, че не можех отново да видя стаята си. Да не мога да гледам към тавана си с звездите, които баба беше сложила заедно с мен, когато нощем се събуждах с вик и се страхувах от тъмното. «Не искаш ли да се обадиш?» Чух глас до себе си и се обърнах. Нолан стоеше на бара и кимна към телефона ми. Сърцето ми подскочи и започна още по-силно да тупти, когато си спомних за срещата ни на Хелоуин. За това как стоеше пред мен и ме докосваше и за жаждата в погледа му. Бях сигурна, че не съм си го въобразила, и се питах какво ли щеше да се случи, ако Спенсър не ни беше прекъснал. Спомних си реакцията на Нолан. Бързото му напускане ми показа ясно колко силно съжалява за момента между нас. Мисля, че се бяхме забравили за миг, може би се дължеше на костюмите, на изпития алкохол и на слабо осветеното преддверие, в което стояхме. Сега, на дневна светлина и без параван, реалността беше необратима, но Лан беше и си оставаше мой доцент. Единственото, което можехме да бъдем, беше само приятели. Приятели, които при други обстоятелства можеха да бъдат и нещо повече. В тази действителност това беше невъзможно, знаехме го и двамата. По-добре да се вкопчим здраво в приятелството ни. Бях убедена в това. За съжаление, това не можеше да промени пристягането в гърдите ми, независимо колко много се опитвах да го прогоня. Мобилният ми телефон престана да звъни и аз свих рамене. Твърде късно, измърморих аз и се загледах в екрана. Едно пропуснато обаждане от мама, вдигнах поглед, за да разбера докъде беше стигнала баристата с напитката ми. Въпреки че Нолан беше на разстояние от мен, можех да го усетя. Аз леко се примъкнах към него и забелязах, че ме наблюдава. Погледът му беше замислен, но очите му излъчваха топлина. Наведе се леко към мен. «Добре ли си?» Питах се дали е забелязал нерешителността ми и въздъхнах, когато баристата сложи чашата ми на малкия барплот. Обхванах я с двете си ръце и останах до Нолан, докато чака за напитката си. Аз самата не знаех какво става с мен. Трябваше да си тръгна, но не можех да се откъсна от него. Той беше единственият, който знаеше причината за скарването ми с мама, и имах чувството, че знае какво ме притеснява, въпреки че не го казвах на глас. «Още не съм разговаряла с мама», казах аз тихо и прокарах пръсти по ръба на чашата си. Нолан взе напитката си и ме погледна. «А искаш ли го?» Тръгнахме един до друг към изхода. Замислих се за момент. «И аз не знам.
Другата седмица ще се събере с бащата на Даун и се страхувам, че след това няма да имаме повече възможност да си поговорим на спокойствие. Погледна ме очудено. Веднъж ми казахте, че двамата са двойка. Но не знаех, че е толкова сериозно. Даун и аз също не знаехме, докато не ни го разкриха през септември. Той изръмжа замислено. Сега вече е ноември, аз нямам представа как да се справя с ситуацията, след като разбрах това за татко. Даун знае ли вече историята с баща ти? Попита той, докато вървяхме бавно по пътя. Бързо поклатих глава. Добре, разбирам. Потънал в мисли, гледаше чашата в ръката си. Мислиш ли, че майка ти е разказала всичко на бащата на Даун? Знае ли той колко е опасен? Трескаво се замислих, но за съжаление, не можех да си представя, че го е направила. Тя дори на мен не беше казала цялата истина. Гърлото ми се сви, когато си спомних за срещата с баща ми. Не исках Стенли или Даун да преживеят нещо подобно. Бях сигурна, че и мама не го иска. Явно имаше доста недоизказани неща между нас. Сигурно и тя си мислеше същото и затова се опитваше да ми се обади. Мисля, че трябва да говоря с нея, казах след известно време. Добра идея. Въздъхнах. През последните месеци доста често се карах с мама както никога преди това. Това безкрайно ме натъжаваше, не исках връзката ни да прекъсне в дългосрочен план. От друга страна, не знаех дали ще можем да се върнем отново до това състояние, в което бяхме преди седмици. Бях загубила вяра след случката с татко. Убеден съм, че един разговор ще ви се отрази добре, продължи Нолан. Ами, ако се окаже грешка и влоши нещата? Нолан застана пред мен и погледна надолу към мен. Погледът му беше нежен и крайчетата на устните му се повдигнаха леко нагоре. След такава случка да се обърнеш към някого и да подадеш ръка, никога не е грешка, Евърли. Това е невероятна смелост. Небето зад него светеше в червено и оранжево, защото слънцето бавно залязваше и лицето на Нолан беше окъпано в различни цветове. Изведнъж ми стана трудно да дишам. Картината се запечата дълбоко в съзнанието ми и бях сигурна, че никога нямаше да я забравя. Изведнъж чух гласа му в ухото си. Моля те, не отивай там. Не и сама. Никога не съм си мислила, че ще се хвана за думите му, които ми каза, когато ми даде телефонния си номер след баскетболния матч. Сега се питах дали срещата ни днес не беше съдба. Важи ли още предложението ти? Чух се да го питам. Нолан, изглежда, веднага разбра за какво го питам. Разбира се, че предложението ми важи. С удоволствие ще дойда с теб до майка ти. Там отпрете, казах аз и посочих къщата. Нолан насочи своя СУВ към нашата алея, спря до бордюра и изключи двигателя. По време на пътуването почти не разговаряхме, защото бях твърде нервна. Нолан ми беше дал телефона си, за да се погрижа за музиката. Прерових списъка му с песни и открих някои албуми, които имах аз. Това ме поразсея от предстоящия ми разговор, но сега, когато видях колата на мама на пътеката, не можех да премахна гадното чувство в стомаха си. Пръстите ми трепереха, когато оставих мобилния телефон върху поставката за напитки. Да дойда ли с теб? Попита колебливо Нолан, когато не направих никакъв опит да сляза от колата. Преглътнах мъчително и поклатих глава. По-добре, не. Добре, каза той. Ще те чакам тук. Кимнах и сложих ръка на колана, за да го откопчая. Въпреки решителността ми, преди да говоря с мама, сега взех да се размислям и се спрях насред движението си. Облегнах се отново назад и погледнах към Нолан. Трябва ми още малко време. По лицето му прочетох разбиране. Имаме всичкото време на света. От сега до утре рано сутринта. На Биин със сигурност няма да му хареса. Нолан се усмихна. По принцип е вярно. Къде е той сега? При родителите ми. Оставих го днес сутринта преди университета. Близо до теб ли живеят? Попитах и се радвах на разсейването. Да, само през няколко къщи. На баскетболния матч се забелязваше колко тясно сте свързани. Действахте като едно цяло, казах. Известно време Нолан гледаше волана. Не винаги е било така, отвърна накрая. Поколебах се и чаках да видя дали ще продължи. Когато не го направи, леко се прокашлях. Защо? Попитах внимателно. Нолан шумно издиша. Имаше период, в който изобщо не се разбирах с родителите си.
Тогава следвах на другия край на щатите, за да съм възможно по-далече от тях. Те негодуваха. Всъщност, те негодуваха за всичко. Изобщо не мога да си го представя. О, повярвай ми. Аз непрекъснато им се противопоставях. Изсмях се кратко. Той ме погледна развеселено. Какво му е смешното? Бързо стиснах устни. Съжалявам. След като те видях с родителите ти, сега ми е трудно да си те представя като бунтар. Той отново се загледа напред. Въпреки че виждах само профила му, видях нещо тъжно в усмивката му. Бях олицетворение на кошмара за всеки родител. Бях неблагодарен всезнайко, върших всичко наобратно на това, което искаха от мен, почти не се прибирах у дома, което направо накара косите на мама да побелеят. Колко странно. На баскетболния матч, тримата изглеждаха толкова близки. Тогава автоматично бях заключила, че Нолан е имал прекрасно детство и юношество и винаги се е разбирал добре с родителите си. Какво се промени? Усмивката му изчезна напълно. Отвори уста и после отново я затвори. Адамовата му ябълка се движеше нагоре-надолу, когато преглъщаше. Минах през трудно време. Въпреки всичко, което се беше случило, те отново ме приеха с обич. От тогава се научих да ги уважавам и прекарвам много време с тях. Примигна, като че ли сам се изненада, че беше споделил това с мен. След това се прокашля. Бин обича и двамата. Винаги когато е при тях, получава огромни количества храна. Няма нужда да се притесняваш за него. Изведнъж непринудената му усмивка се върна, макар и малко по-слаба. Питах се какво ли му се е случило в миналото, реших обаче да не го притискам колко и любопитна да бях. Радвам се. Въпреки че се запознах с Бин по необичайен начин. И това ще стане. Но искам да те предупредя. Бин със сигурност няма да се зарадва толкова на срещата ви както ти. Страхува се от непознати. Има ли определена причина? Попитах. Явно предишният му собственик не се е грижил добре за него, преди да го изостави на магистралата. Звучи ужасно. В началото Бин беше толкова страхлив, когато ние го взехме от приюта за животни, завърши той. Думите отекнаха в главата ми. По-точно една дума. Ние. Той беше казал ние. Веднага се запитах кое беше това лице, с което Нолан си е взел домашно животно, и дали все още беше живо. Не можех да направя нищо срещу свиването на гърлото си. Горкият Бин, отвърнах с закъснение. Не го съжалявай. Мама със сигурност го глези сега с една дозина лакомства. Усмихнах се. Тогава може би беше добре, че се засякохме в кафенето. При всички случаи. Начинът, по който го каза, накара стомаха ми да трепне. Не разбирах как, но Нолан ми даваше чувството, че иска да бъде до мен и никъде другаде. При него се чувствах толкова добре, както при никого други го, въпреки че знаех какво ми предстои. Въздъхнах дълбоко. Мисля, че е време да вляза. Добре. Ако имаш нужда от нещо, повикай ме. Нужно е само да ме набереш и аз ще дойда при теб. Разбрано? Кимнах и избягнах погледа му, докато разкопчавах колана. Тък му се канех да отворя вратата, когато Нолан грабна ръката ми. Колебливо се обърнах към него. Гледаше ме с сивите си очи. Ще се справиш, Евърли, каза убедително. Стисна леко ръката ми и усетих леко гъделичкане по кожата. Усетих устата ми да пресъхва. Можах само да кимна. Той пусна ръката ми и аз слязох. Взех пътя до къщата с няколко крачки. Когато пъхнах ключа в ключалката, усетих изтръпване на тила си. Усещах погледа на Нолан и изведнъж се зарадвах, че вратата се отвори и можех да вляза в къщата. Пълтото на мама висеше на закачалката в гардероба, а подът беше мокър от ботушите й. Изглежда, че тък му се е прибрала, въпреки че беше вече вечер. Оставих нещата си и се отправих първо към всекидневната, а после към кухнята. Никъде нямаше следа от мама. Отново се върнах в коридора и след това се качих на първия етаж. Сбърчих чело, когато видях светлината през малкия процеп на вратата към моята стая. Бързо отворих широко вратата. Мамо! Тя се обърна към мен, държейки кашон в ръцете си. Ококори очи, когато ме видя. Евърли! Извика тя, остави кашона настрани и след това пристъпи към мен. Прегърна ме и ме притисна силно към себе си. През рамото и видях няколко кашона, които бяха насред стаята ми. Какво е това? Попитах, без да отвърна на прегръдката й. Не го правех нарочно, просто ръцете ми блокираха.
Те висяха безпомощно покрай мен. Тялото ми беше още безкрайно ядосано, докато умът ми бе предизвикан и искаше разяснение за кашоните. Мама ме пусна. Бузите й бяха зачервени, като че ли беше хваната на место престъпление. Нищо особено, само няколко неща, които сортирах, за да направя място в гардероба си. Исках утре да ги дам за дарение. Извиках те, за да те питам кои неща все още са ти нужни. Като че ли ме беше поляла с студена вода. Мама не беше ме повикала, за да разговаряме за татко. Тя се държеше, като че ли нищо не се бе случило. Майта пеше ли се с мен? В стомаха ми нещо се разгоря и колкото и да се мъчех да го отблъсна, не можех. Реши, че моята стая е най-подходяща за склад. Попитах. Нищо не можех да направя по въпроса, моята предпазливост бавно изчезваше и беше заменена от безмилостния гняв, който пламна в мен още от последния път, когато се срещнахме, и се върна с пълна сила, когато видях кутиите. Ако знаех, че ще дойдеш днес, щях да ги сложа долу в коридора. Но ти знаеш колко е тясно тук, и... Тя млъкна. След това се усмихна и положи ръка на бузата ми. Толкова се радвам да те видя. Устоях на желанието си да се отдръпна. Това беше мама, по дяволите. Никога досега не съм отстъпвала от нея. Значи, плановете за преместване още са на дневен ред. Тя сбърчи чело. Разбира се, съкровище. Стенли знае ли за татко? Попитах настойчиво. Знае ли, че може да се появява тук, когато си иска? Лицето на мама побеля. Тя отпусна ръката си от бузата ми и отбягна погледа ми. След това се обърна, отиде при кашоните и с едно движение затвори най-горния. Това беше доста красноречив отговор, продължих да я притискам. Веднъж ти казах, че моите любовни истории не те интересуват, Евърли. А пък аз ти казах, че мен ме интересува, когато други страдат от това. Какво ще кажеш на Стенли, когато татко се появи тук? Или на Даун? Попитах и пристъпих към нея, за да ме погледне. Действително ли ще ги подложиш на тази опасност? Тя потрепна леко. Когато вдигна поглед, в очите й имаше сълзи. Поне веднъж исках връзка, която да е трайна, прошепна тя. Можеш да я имаш, мамо. Само защото ще разкажеш на Стенли истината, това не означава, че той веднага. Не можах да довърша изречението си. Нямаше да е честно, ако и кажа, че Стенли няма да изчезне, след като аз не го вярвах. Мама държеше пребледняла кашона. Опитах се да се съвзема и се прокашлях. Имаше още въпроси, които исках да й задам. От колко време е това с татко? Раменете на мама се вдървиха. Тя здраво стисна устни. След това издиша на пресекулки. От около половин година. Имах чувството, че подът под краката ми изчезва. Мислите бушуваха в главата ми, диво и неудържимо. Плащаш му от половин година. Защо, по дяволите? Тя безпомощно поклати глава. Защото има нужда от тези пари. Не разбирам, мамо, не е възможно това да е единствената причина. Казах му, че имам друг мъж в живота си. Обеща да не идва никога повече, ако му дам парите и този път. Точно както ни обещаваше винаги, никога да не вдига ръка срещу теб и мен ли? Попитах. Никога не е държал на обещанията си, колкото и да го искахме. Трябва да вярвам. Не ми остава нищо друго. Погледнах я недоумяващо. Когато бях тук последния път, си мислех, че съм събудила нещо у теб. Че ще видиш колко фалшиво е това. Поклатих глава, очудвайки се на собствената си глупост. Ти никога няма да се промениш. Също толкова, колкото и татко някога ще се промени. Вие ще продължавате да се унищожавате един друг. Аз със сигурност обаче няма да съм част от това. Но това са само пари, извика тя и вдигна ръце нагоре. Ако това е единственото, което ще го държи на страна от нас, то ще дам и последния си цент. Думите изсекнаха дъха ми. Ръцете и коленете ми започнаха да треперят. Знаеш ли какво? Направих крачка напред и дръпнах един кашон от купчината. Отворих го и изсипах съдържанието му на пода, след това се качих на леглото си. Можеш да използваш помещението като личен дрешник. На мен не ми трябва повече. Заврях ръка зад книгите си на рафта и ги избутах в кашона. Евърли. Извика мама, но не направи никакъв опит да ме спре. Не й обърнах внимание и взех тефтерите, които бяха на най-горния рафт. Те също се озоваха в кашона. Вдигнах глава и се загледах в светещите звезди на тавана.
Как може да спиш лошо, когато имаш звездно небе над себе си? Чух гласа на баба в главата си. Това ми каза, когато се редувахме да се качваме на стълбата и да ги закачаме на тавана. На бърза ръка се вдигнах на пръсти и започнах да свалям собственоръчно залепените звезди. Ръцете ми трепереха толкова силно, че за някои ми трябваха по няколко опита. Обещавам ти, че това ще престане. Той ми каза, че няма да идва повече. Трябва да ми повярваш, каза мама, когато купчината от звездички в ръката ми нарастваше. Когато свалих и последната, ги сложих сред книгите в кашона и скочих от леглото. Грабнах една голяма декоративна възглавница и излязох от стаята, без нито веднъж да погледна към мама. Моля те, скъпа, почакай, каза мама и изтича след мен по стълбите надолу. Когато стигнах до входната врата, аз се обърнах още веднъж към нея. Не мога да участвам повече в това, мамо. Надявам се да ме разбереш, прошепнах задавено. Тя отвори уста, но не можа да каже и дума. Отворих трудно входната врата с лакът и излязох навън. Кашонът беше толкова тежък, че направо режеше дланите ми. Беше добре дошло отклонение от болката вътре в мен. Нолан беше слязал от джипа и когато отворих вратата, дойде с бързи крачки към мен. Изглежда, искаше да каже нещо, но аз поклатих глава и се затичах покрай него към багажника. Той веднага го отвори и след като хвърлих кашона, без да коментира, положи ръка на гърба ми и леко ме поведе към мястото до шофьора. Със сигурност усети как трепери цялото ми тяло, когато със свободната си ръка ми отвори вратата и ми помогна да се настъня. Чак когато закопчах колана си, обиколи колата и седна на мястото си. Моля. Моля, потегляй, прошепнах аз, потънала в сълзи. Той кимна само, въпреки че му се искаше да ми зададе хиляди въпроси. След това включи запалването. Когато колата потегли, изтръпването превзе цялото ми тяло.